Добър вечер, здравейте и привет на всички сладури. Добър вечер, здравейте, скъпи колеги, Мастърче, Янко. Здрасти. Добър вечер. Така. Будният син се завърна. Да, мастъра е тука. Мастъра е тука, това е важното, завърна се. Така, тая вечер, епизода се казва Конфигурираме на живо. Защо? Защото преди да започваме с обичайните простоти, дрънканици и така нататък, искам да ви кажа, че тази вечер, наживо, както направихме преди време за нашите приятели Off Bubble и Dead Set, ще конфигурираме по време на предаване PC за един от нашите зрители. И за да е още по-така приятно и по-достоверно, и за да може той да ни гайдва и да ни насочва, сме го поканили и него в разговора. Няма да го виждате на видео, но ще можете да го чувате. Ради, добър вечер! Добър вечер, момчета! Здравейте и на всички в чата. Благодаря за отзивчивостта, така че решихте да ми помогнете и да консултирате в този сложен избор за нова машинка. Да. Ами, чакай сега, още не сме ти помогнали. В смисъл, може да изкажем нашето мнение. Пък вече ти... Да, но какво... да разсеме малко облаците, които са да създали в момента. Да ни направим още по-тегави. Виждаш ли, вече ме пита Калио Варварина, ме пита доколко съм успял да клокна 4790K-то. Значи, още не съм приключил с тази, знаете, че това е продължителен процес и така нататък. На 4,7 последно го клоквах, задържах 4,7 стабилни, но трябва да си поиграя малко с волтажа, защото 4,7 не ми харесва така волтажа. Иначе на 4.6 съм с много приятни 1.250, 4.6 стабилни. Така че ще видим дали ще остана на 4.6 или ще отида на 4.7. Значи 4.7 го пуснах само за да видя, пуснах го през биоса, 4.7 директно само го пуснах през биоса, 4.7, стоков волтаж, не съм опипал нищо, като го видях, че работи на 4.7 на 1.39 и рязко ми приуша. Въпреки, че се държеше стабилно, това е прекалено голям волтаж и не мисля да си причинявам щети на процесора, но в момента на 4.6 с 1.250 или 70 трябва да погледна. С малко ще погледна и ще ти кажа сигурно са. Запалете яко този стрим. Тредрипър. Това мисля, че е изгорял. Не бе, как ще изгорял бе, Роко бе. Изгорял. Не е изгорял бе, машинка. Да, знам, че е напълно нормално, но на мен не ми се иска да го държа, VivaSlug, не ми се иска да го държа постоянно на 1.4 близо. Предпочитам 100 МГц надолу, но далеч по-нисък волтаж, където съответно, както се сеща, и по-ниски температури и по-добро охлаждане, по-тих най-вече. В интерес на истината, курсерчето, Янко, след като го отворихме отгоре и не му запушваме вече радиатора, курсера се справя повече от прилично. Даже в момента с боцнатия стрим и така нататък, единият интейк вентилатор ми работи, и единият аутейк ми работи, извиняй. Втори интейк ми е оф, изключил се. Машината е що-годе тиха, да кажем що-годе тиха. И в момента сега ще ти кажа какви температури държа, преди да продължиме напред, че захванахме тая тема. Аз исках да ви пусна всъщност тримерони, как го клоквам и така нататък. Обаче се оказа, че това трудно ще се случи, защото при мен нямам кепчер карта, както сами се досещате. Да, и на всеки риво да спирам стрима и да го пускам отново. Някак си... Не, how about no? Да. Сега ще ви кажа горе-долу и как се държат нещата тук с... Само да ми заради хардуера инфото, че нещо се мота. Но общо взето да. А в момента ето го 4.6, всички ядра, волтаж 1.256 волта. На толкова... е в момента, обаче не знам защо. Detecting Sensors и Hardware Info-то ми отиде по дяволите. Са 25 минути ще ми обяснява как курсера. 5 ГГц на ядро, трудна работа. Трудна работа с този процесор. Да, да се върнем на... Днешната тема. Да се върнем на днешната тема. Виж, казват ми, че мастера и Янко се виждат опасно близо. Мастере, не знам обаче днешната ти камера направо убива рибата. В смисъл? Имам чувство, че се е извадил. Това ли бе? Не бе, човек, нали? Ти как си забравял днеска всичко? И лаптоп, и камера, и всичко добре, че слушалката си взех. И главата. Ти главата някъде си забравиш някой ден, ама това е друга тематика.
Така, Hardware Info-то ми зареди. В момента температурата 49, 46, 42, 49. Това са 4-те ядра. Което, според мен, е fair enough. Са запалено стримерони. Гледам стрима на 2 или 3 места и тук имам отдолу отворени допълнителни джвъчки. CPU-то е натоварено в момента на 31%. Горе-долу, средно. Average 31%. Така че, мисля, че някак си така сме се справили. Те първо ще го пипаме и бутваме. Обаче, Янко, знаеш какво ме направи впечатление? Само да ти кажа, понеже говорихме преди да влезем на там, ти ме питаш каква е разликата. Между 4.5 и 4.6, нали ти казах, че има разлика в Cinebench-а, а между 4.6 и 4.7 беше още по-интересна. 4.6 беше, чакай само да погледна, беше 866 или нещо такова, 864, извинявай, е 4.6. А 4.7 е 900 точки. Значи... Добре, ама нали казваш, че там пак имаш драма с игрите? Да, да, обаче се оказа, че драмата с игрите идва от друго място. Оправихме драмата с игрите. В смисъл, но бенефита, имам чувство, че това ще го говорим, мисля да направим цяло предаване за този клок, но това ще бъде последствие. Оказва се, че драмата най-вероятно не идва от процесора ми, а драмата идва просто, няма как да постигна повече, защото видеокартата толкова си може в тия графични приложения, разбираш? И сега ще ти обясня защо. Повишавайки чистотата нагоре, ми се дига FPS, но ми се дига с много малко и до един момент. И след това просто спира да се дига. В смисъл, няма вече на къде. А това, дето ти казах, че имах дроп в FPS-а, също се оказа, че мой проблем в BIOS-а съм накал някои работи, и оправя ги и всичко се нормализира. Добре. Ами, Роко, за да тестваме машината на стрим, трябва да отида при Янко, защото тук нямам кепчър карта. А без кепчър карта няма как да върви стрим, аз да ти показвам постоянно рестакти и така нататък. Трябва на всеки рестакт да спирам стрим, ако съм от същия компютър. Оставаме го това на страна. Днешната тема не е за оверклока, за оверклока ще си говорим по-натам. Днешната тема с Радо, който е в чата, пак казвам. Ще му сгубяваме машинка, ще му конфигурираме машината. Затова, дай бог, нали, новия му компютър, който в един момент ще стане факт, надявам се скоро. Така че предлагам ви, момчета, да дадем думата на Радо. Радо с няколко думи да обясни всъщност каква машина търси, какво ще прави най-вече с неговата машина, какви така изисквания има, не че няма да ни води по време на самия стрим, и да покажем вече две приблизителни конфигурации, които му бяха препоръчили в един от нашите търговци в България. Радо? Почвам. Така, момчета, аз първо малко да се представя, на 33 години съм от тези пораснатите геймъри. Като нас. Общо, като вас, да. Общо взето съм абсолютен любител и не търся нищо компетитив или нещо от този сорт. Но просто съм решил, като си купувам, да е качествено. Насочил съм се, може би, към около, да кажат, паричките горе-долу. Да, да кажем. За паричките, сумата са около 4-4-500 съм отделил и си мисля да взема нещо, може да не е най-хубавото, смисъл, последния модел от всичко, но да е нещо, което ще ми изкара 5-6 години, да не се притеснявам горе-долу за компютър. Обиколих доста от фирмите, които ме объркаха страшно много, какъв монитор, какви характеристики да търсиме, AMD, Intel, тотален качамак ми в главата. Затова и писах на вас, ако може малко да ме понасочите допълнително и към Black Friday живи и здрави да избираме. Пратил съм ви във Facebook примерни конфигурации, които те ми предложиха, една, която аз сам си бях направил, и сега очаквам с нетърпение да видя и вие какво сте направили. Добре. Сега аз първо, преди да влеземе, винаги е така, когато човек търси нова машина, когато търси мнение от 7, 8, 10 места, винаги в един прекрасен момент главата му става качамак, което е абсолютно нормално. В смисъл, не си само ти, ако това ще успокои. При този бюджет мога да си играе. Зависи точно какво търсиш. Да, както казвам, това мисля. Трябва да уточним, че сериозна част от бюджета, около 20% са предвидени за монитор. Да, това е конфигурация. Важно е да кажем, че конфигурация с монитора. С монитора, подчертавам, да. Което вече, нали, малко така променя изгледите. Добре, момчета. Така, Ради, окей, ти горе-долу каза, сега кара ни малко в това какво ще играеш, какво най-често ще правиш с тази машина. Най-често обичам да игра MMORPG игри, като най-много съм играл Terra Online и подобни. Обичам и шутерите,
обичам игрички, игра от всичко, каквото ми хареса. Casual gamer с сегашната ми конфигурация, която е на 7 години, за жалост последните няколко не съм играл нищо от хубавите новите игри, така че от към работа аз ви споделих, че няма да натоварам много-много с работа, смисъл ще я ползвам със сигурност, но работата ми не е свързана с някакви обработки на видеа и нещо подобно. Някакви тежки приложения. Да, обичам компютър за обща употреба, общо взето домашен компютър за обща употреба, но с насоченост да мога да играя и по-новите игрички. Може да си играя по 2-3 часа на седмица, но поне да е както трябва. Възнамеряваш ли, първия въпрос, който аз задавам, възнамеряваш ли така успоредно, докато си цъкаш в тези 2-3 часа в седмицата, възнамеряваш ли да палиш и стримче така, да споделиш с приятели, да стримваш, предпочиташ ли, би ли правил такъв тип неща, ако машината ти го позволява? Разбрахме, че в момента не ти го позволява. Не. Далеч съм от стриминга и със сигурност няма да стримвам, но със сигурност ще отварям по много, много тапчета YouTube и подобни други приложения, които ще са на бекграунд, така че няма да е само играта. Да, то никога не е само играта. Това е нещо важно, което искам да уточня. Когато някой ми каже, ма то няма нищо друго, освен играта, аз просто изпадам и даваш контрола ти дел и гледаш някакви 300 процеса. То са Spotify, то са 3-4 таба в YouTube, то са 4-5 Facebook, то са страшни истории. Така че това е, нали, нищо друго, освен играта. Представяш си, ако има нещо друго, освен играта. Да. Ами, добре тогава, Янко, аз ви предлагам да хвърлим едно око, човека горе-долу разясни какво очаква от конфигурацията и какво ще прави с нея. Ако искате да хвърлим едно око на това, какво са му какво предложили. Какво са му предложили. Да, какво са му предложили до тук от някои фирми български. И след това да видим, той даже самия Ради беше изпратил в нашата Facebook страница конфигурация, която така си беше на доброволни начала, както той се изрази, от чуто от тук, от там, какво от нас, какво от някои други места, е така асемблирал като свой вариант. И вече да видим какво ще му предложиме ние, така да се каже. Само секунда да видя къде е този файл. Ти сега нов Excel ли изпрати в чата, Ради? Не, това е четвърта конфигурация. Аха, това е. Добре, ще погледнем. Това е от последните два дни, която сгубих с мой негов познат приятел, ама там са се уляли. Който е така безпристрастен в мнението. Тъй като малко от търговците с едно ново подхождам, защото все пак са търговци. Така, ти тук да не мислиш, че ние сме безпристрастни. Шегувам се. Шегата на страна. Само оправям последни приготовления, за да може да виждат максимално добре. Ще се опитам да го изкарам самия Excel, въпреки че последния път имах леки драми, но сега ще се опитаме, защото Microsoft приложенията нещо не се долюбват всички с OBS-а. Та сега се опитвам да го адна по една нова схема, да видим дали ще се работи така, както ми се иска. Разбира се, предлагаш ми всичко друго, но не и това, което търси. Добре, ние до сега си говорихме за самото PC и т.н. Казахме, че има и монитор в конфигурацията. А как си с клавиатурата и мишката? В смисъл такъв... Периферията. Имаш, да, периферията. Имаш ли нещо, което мога да го наречем геймърско или въобще там нещо, което смятам? Нямам. Имам стандартна клавиатура, която ми е удобна за писане и нищо геймърско. Ако... Ама смяташ ли да ползваш нещо различно или си продължиш с това, което имаш в момента? Смятна да ползвам нещо различно, но може би не и за момента. Може да изчака, смисъл. Гледам да отделя възможно най-много за самата и за монитора. Да, тя периферията на фона на конфигурацията е едни никакви пари и в рамките на една следваща заплата може. Точно да така. В момента изцеждаме всичко, което съм събрал за година. За конфигурация. Така че... За момента аз имам един друг въпрос. Най-вероятно знам и отговора, но смяташ ли да клокваш тази конфигурация? В смисъл да изтискаш максимума от това, което си купи, отнимайки предвид, че за тези пари ще се купи, нали, се купат доста хубави части. Нещо хубаво. Със сигурност, поне в началото първата година-две няма да клоквам изобщо, тъй като нямам и необходимите знания да клоквам. Има малко горчив опит с клока. Преди 2 годинки имах стара карта GTX 580. Тъй като видях, че не мога да играя новите игри, реших да я клоквам, клокнах я малко, дигнах там 5-10% перформанс,
едното вентилатор, че спря да работи, не може да го подмена, тъй като са някакси капсуловани. След 3 месеца даде артефакти картата заради високата температура, така че със сигурност няма да клоквам новите части. Ами, виж сега, това с клока, което казаше, е така и не точно, но смисъл, дали вентилатора се развали от клока, едва ли, дали артефактите са появили вследствие на прегряване, много възможно, но пак не е 100% сигурно, но човек, когато има такъв горчив опит, нали, има, винаги трябва да имаш едно на ум с оверклока, че той идва на съответна цена. Така да се каже. На съответна цена. Добре, за съжаление обаче аз няма да мога да хвана този Excel, който имаме с опциите. Няма да мога да го хвана като таб. Не знам защо не иска да ми го види като, изобщо като опция не иска да ми го покаже в Window Capture OBS. С едно такова приложение няма отворено. Оправи се. Нали? Накратко. Което за мен е малко странно, нали? Добре, тогава... Чай, тогава, че това може... Да, не, запиши го... Може да го пуснеш през това? На имидж ще го направя, гледай само чето. Оправям го автоматически, само секунди. Иляне, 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 Excel, офис пакета. Имат опция да запишеш в PDF. Да, Янко, знам. Обаче, Янко, да ти напомня ли, че си преинсталирах компютър оня ден и не знам дали имам PDF Viewer изобщо. Имаш, той самия Windows ти пуска Edge като Viewer за PDF. Зарежи тая работа. Е, сега ще го изкарам по най-кротки и безопасен начин. Това е Print Screen, Start бутон, Paint, Control V. Да, браво. Добре, че ми каза, мастер, не събех сетил. Гениален си. Цък, цък, две, три. Кликания и си, на ниво. И, значи другия път ще дадем на мастера да стримва, тъй като той иска да се развива в различни така, области. Не, не. Сигурен, че ще аз съм над тия неща. Аз съм над тия неща. Знам те, аз тебе деци над тия неща. Виждал съм ти преди. Виждам те и сега. Така че, нали, да видиме. Да. Ето го, Янко. Помниш ли, че се бях оплакал от... Я да видим сега това нещо ще стане ли така, както на мен ми се иска да стане. Виж как бава целият процес се бави, защото аз не мога да развиваш и си отворя тук. От какво си ми се оплаква, бе? Дето OBS-а така и никой не успя да ми каже как да си оправя проблема. И защо OBS-а не иска да ми хване, и това е само StreamOps OBS, не иска да ми хване да ми отвори имиджи. Като отворя с Windows-ския Viewer за картинки и това ми каза, ами... Не мога да го покажа. В смисъл, отчита го, но толкова до тук. Е, добре. Сега, ти докато се бориш, вие поемете думата, ние да кажем, че имаме нещо, което е сигурно до момента към тази конфигурация и това е кутията. Човек си е харесал кутия. Да. Да, даже видях на живо. Това е един от големите минуси, че те почти нищо нямат налично и доста трудно можеш да видиш нещата така на живо и да прецениш. Не, човек, това няма как да се случи да имат от всичко налично. Първо, че в България наличностите, особено на такива хай-енд неща, нали сещаш, че в България такива кутии за по 300 лева са внесени и 5 бройки, не повече. Така че няма къде да ги има налични всички тия неща. Особено такива видеокарти 2080, ще има една, но не и всичките варианти. Това го коментирахме даже и оня ден на стрима, когато правихме на бабелчето и на DeadSet конфигурациите. Единия каза, окей, дайте, правиме я и поръчваме частите. И пехме там избрали една 2080 катия. И след два дена и другия каза, добре, пичове, и аз съм готов, дайте да го правиме. И тръгваме. Опа, няма вече такава карта. Не само, че няма такава карта, намираме друга карта на MSI тогава. И хората, когато ги попита, ми казаха, имай напреди, че тя е единствена бройка. Да. Другото, което е, че за единия беше кита 2 по 16 памети, тръгвам да поръчам втори кит такъв, еми няма. Така че... Много пъти съм ви казвал, в България наличностите са бутикови на хай-енд частите. Затова и аз повече ще се включвам
от гледна точка да ви казвам това, което сте избрали, има ли го аджиба или просто съществува като фантом в някаква ценова листа? Да, ти мога да го видиш при доставчика, има ли го, няма ли го. Да, отворил съм си значи, основните доставчици. Сега искам да видя как... Защото специално това погледнах за захранването, което там си избрал в една-две конфигурации, видях 750-ватовото. Еми няма го 750-ватовото. Има 650, но още повече 750-вата не ти е нужно. Чак толкова захранване. Защото която и видеокарта да вземеш, тя не харчи повече от 200 вата. Процесора пак какъвто идея, то е дори 3800, да е, то е 100 вата. Това са 300 вата до тук. Да кажем, другите неща са едни 50 вата, 350, 400. С застраховката 500. Ама чаква 750... Значи това са камъни тук. Ну виж, Илиампа ще е съгласен. Не, не, няма. Значи, Янко, не искам да го водим този разговор повече. Водили сме го преди. Така, мисля, че имам някакво решение на проблема, макар и временно, но мисля, че горе-долу ще свърши работа. И сега правим хоп, транзишън и би трябвало нашите приятели в чата да виждат това, което виждам и аз. Стана по малко аматьорски начин. Момент само да преместя по-надолу картинката, защото скри камерите на мастера на Янко. Ето така, хоп, прекрасно се получи, всичко е окей и би трябвало вече да виждате нещата такива каквито са. Така, първият вариант, който са му предложили, това е конфигурация на Intel. Монитора, преди малко го видяхте на интро вървеше, MSI Mac 271CR, само че това е CQR. Има, разбира се, разлика. Така, оставя монитора, него ще го дискутираме накрая. Предлагам ви да се концентрираме. Този CQR не беше ли с G-Sync? Да, има G-Sync. Да, на който беше на видеото, беше с FreeSync. Беше с FreeSync, точно така. Всъщност това има разлика. Браво, мастер. Така, процесора i9-99KF. Така, общо взето, дънната платка ASRock Z970 Phantom Gaming. Между другото, дъното не е никак лошо. Така, видеокарта RTX 2070 Strix. Хард диск 1TB SSD на ADATA. Памет. NVMe. Да, NVMe е диска. Паметта е 16 GB DDR4, обаче важно е да отбележа, че това е една единствена плочка DDR4. Т.е. един единствен пин, една плочка 16 GB. Не са две, което лично мене ме озадачи, защо са го подбрали така. Така, охлаждане за процесора, Cooling Master Master Liquid 240, водно охлаждане All-in-One, слушалки. Слушалките той вече каза човека, че можем да ги изключим от комплекта, тъй като те не са въпрос на приоритет сега в момента. Така, и имаме захранване 760 вата, Fractal Design, Ion плюс Platinum, което захранване, между другото, държа да отбележи, че е изключително хубаво, обаче е оверпрайснато. Доста оверпрайснато и лично според мен изобщо в случая нямаме нужда чак от това захранване. Аз ви предлагам да ударим една бърза дискусия върху този вариант 1 и да покажем след това вариант 2 и да скачаме направо върху това какво си избрал, какво си беше нахвърлил на бързо ради и какво можем да му предложим ние. Така, аз във вариант 1, 9900KF, топ като процесор, няма нужда да го оборваме. В смисъл, топ като процесор за Intel говориме. Дъното е, поне според мен, е добре съчетано с този Intel. Не е много скъпо по спомен. Има си абсолютно всичко, което ще му е нужно. Z390 чипсет, така че да няма драми с 9900KF и неговите потребности от ток. Нали? Strix 2070... Лично според мен тук може да се сложи... 2070 не е лоша карта. Strix е хубава карта, обаче е малко на пара, ако трябва да бъдем честни. Така че аз по-скоро бих... Ако държа да е Nvidia видеокартата, аз по-скоро не бих взел 2070 Strix, а бих взел 2070 супер нещо друго или дори 2080 на тия пари. Да, няма да е Strix, примерно да речем Gigabyte или ще взема някой MSI. Но Strix е много окей, но на съответна цена. Така. Сега, отиваме нататък.
Охлаждането Cooler Master Master Liquid. Light при това. Master Liquid, значи за цена, качество, сега аз не знам, Master Liquid Light, само да го погледна, защото Master Liquid Light 240, защото има едно RGB 240, последния. Това не е RGB. Аха, това ли има разликата само, че не е RGB? Ами... Защото аз гледах RGB модела и RGB модела. Не, не, има, имате други разлики. Самата плочка отдолу има някаква разлика. Бе, като цяло Light версията е... Така, Light версията... Не знам, лично, лично Light, аз... Да. 104 лева, лично аз ако държа на водно, бих дал още малко пари отгоре и бих взел нещо на Cooler Master или NZXT, на Cooler Master, на Corsair или NZXT, или поне Master Liquid 240 RGB, което е малко по-скъпо. Да, ама там отиваш на около 200 лева. Глупости. Cooler Master Master Liquid 240 MRGB е около 140 лева. Аз много мислях да го взема вместо моя Corsair. Иначе ако е Corsair, да, отиваш на около 200 лева, NZXT-то и то е там. Обаче това, което ме фрапира тук, защо му е 16 гигабайта DDR4 и то една единствена плочка? И защо е само на 2666? Съгласен съм, че това е нейтив чистотата на процесора. Абсолютно съм съгласен. Обаче... Да, обаче дъното 100% има XMP профил. Така, обаче дъното със сигурност, както и процесор, ще се бенефитне от една памет, да речем, на 3 или на 3200, които в днешно време са доста често срещани. Аз искам да чуя на мастърчето мнението по тая кутия и по тая кутия, по тая конфигурация. За кутията всъщност конфигурация. Не мога да кажа нищо, защото DeepCool Matrix 55, аз я гледах. Сега тук е малко въпрос на лично предпочитание. Със сигурност тази, на която се е спрял Ради, е по-добра и лично аз бих я препоръчал с два пръста. И двойно по-скъпа по принцип, но да, в смисъл това, което предлага, мисля, че си заслужава парите. Нека кажем все пак и на чата какво си избрал той, защото в момента говорим за DeepCool Matrix, а пък споменахме това, което си избрал той и съответно те не го знаят. Значи, кутията, която той си избрал е Cooler Master Master Case H500P Mesh RGB. Аз рани бих му препоръчал, кутията е много плотна, но е малко скъпа, аз бих му препоръчал да вземе чистата 500-тица без P отзад. Имат някои разлики, разбира се, но тя отново е оптимизирана за Airflow, визуално е почти същата и идва с една цена около 80 лева по-надолу, поне доколкото аз гледах. Така, дайте да, мастър, че преди да обсъдим кутията, днес ще и покажем даже, дайте да обсъдим само как ти се вижда тая конфигурация, за да покажем втората и да вървим напред. Ами, всъщност с NVMe-то аз лично смятам и съм намерил и съм си направил като предложение. Едно друго е такова NVMe, което е 970 гигабайта, нали? Обаче скоростите са по-добри и цената е с около 50 лева по-ниска. Става въпрос за Corsair MP510. Мисля, че беше. Само момент да го така, прочита. А тук мисля, че преди SSD-то RAM-та е много по-съществен проблем. Що е само една плочка. Това така. Ще стигнем и до там. Само да видя кое беше NVMe-то, защото така не че тръгнах да говоря за него. Да, MP510. Като това, което гледах аз и сравнявах NVMe-тата за 50 лева разлика, получаваш едни 200 мегабайта в скорост за писане. Повече, отколкото предлага ADATA-та. А скоростта за четене им е почти еднаква, с 20 мегабайта по-малко е Corsair-а, но 20 мегабайта са пренебрежимо малко. И за тези скорости не ги гледа и те са така, такива. Да, те са максимално достижими и така тези нататък. Тези скорости не са важни. Да, съветвам ви, момчета. Ако си в космоса, безтегловност и така нататък. Съветвам ви, да, нека, така една реклама. Ти какво ще свърши трябва, ако си в космоса. Дайте да комунтираме това, после какво ще му препоръчаме ние. Айде да минеме направо към втората конфигурация, щом към първата. Янко, освен ако ти не искаш да добавиш, аз съм сигурен, че ти имаш какво да добавиш. Ами, значи, виса, ако ще е Intel конфигурацията и това, което човека сподели, аз даже бих минал на по-ниско ниво процесор. Да речем на 9700. Вместо 9900, да вземеш 9700.
Да. Да, при положение, че той ще го ползва за гейминг основно. Който е с чисти физически 8 ядра, знаем, че при Intel и там силиконовата батария са специално при Влади има лек проблем с температурата, който си е проблем от самия процесор, от бройката. И за да решиме моментно проблема, сме спряли хипертренинга и той е де-факто неговия 9900 работи като 9700. Частотите с малка разлика, но общо взето работи като чист 8 ядра. Аз все нещата, пак искам да питам Ради тук, е, нали? Не си избягал, Ради? Не, тук съм и ви слушам с интерес. Да, дискусията е малко по-дълга, ама важно да си ги изговорим нещата. Извинявай, Янко, давай. Във вторият на мисли, това, което сподели човека, тези чисти 8 ядра, след като няма да има рендеринг, няма да има някакви сериозни натоварвания, няма да има стриминг и така нататък, тия 8 ядра ще са му напълно достатъчно. А пък да коментираме и разликата в цената между 9700 и 9900. Да, е сериозно. Това е в случай, че Intel конфигурация. Ае, сега да фъгаме, а ти за 16 гигабайта, ма няма нужда да се повтаряме. Ей, какво да го коментирам? Той ти го каза в крайна сметка. Ясно е, че няма как да кажем, че е окей. Значи, аз ще ти кажа защо са вкарали една плочка 16 гигабайта, просто защото е по-ефтина от Kit 2.8. Не, не, не. Истината е, че коментирах с консултанта дали да не вземе 32 гигабайта и той каза, ми ще сложим сега 16, пък след време ще сложиш още една 16. Така е, какъв е проблема след време да сложиш и 32 на това дъно? Да, няма не идея. Такъв, му беше коментара. А и както знаете, в самата таблица аз отстрани бях написал горе-долу те какво са ми казали, аз какво съм ги питал по конкретните компоненти и защо сме ги избрали според тях. Ако искате, мога да си поиграя да го добавя и това нещо като... Не, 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 не няма смисъл. По-добре е ви да си кажете... Аз умишлено го махна. Да, дъното така или не, че има 4 слота за памет, така че съвсем спокойно се слагат 2 плочки по 8 гигабайта и в момент, който решиш, слагаш още 2 по 8 или ако е минало много време, може да сложиш и 2 по 16, да ме направиш 48 рам. Да, дъното така или иначе ги поддържа, така че няма никакъв проблем. Добре, ето да погледнем сега втората конфигурация. Хоп. Така, тук виждаме вече, това е конфигурация с футбола на червените, с AMD. Монитора няма да го дискутираме и факта, че бяха казали, че Лиама са немска марка. Голема града, нали? Голема града, но както и да е. Лиама са марка, която е популярна от години. Японска. И само да ти кажа, че това в началото не е Л. Това са много ИТА. И Яма е фирма. А може и Яма, да. Аз винаги съм ми казал Яма. Нямам идея защо. Най-вероятно и Яма. Не. Но японския не ми е сила. Ще ме извиняваш, както се казва. Но да. Не я прескачаме. Отиваме върху процесора Ryzen 7 3700X. Имаме дъно с новия чипсет X570. Отново от ASRock. Изглежда консултанта е така от моя калибър до известен степен фен на ASRock. Аз също много съм доволен от ASRock даната, така че бих препоръчал ASRock с лека ръка. Става въпрос за Phantom Gaming 4. Имаме пак същия 2070 ROG Strix. Отново същата дата 1 терабайтова като SSD. Този път обаче имаме 2 по 8 DDR4 на 3000. И тук се връща малко по-нагоре към това, което каза в чата. Не съм сигурен кой го каза. Хекзър ли го каза или някой друг. Те четат консултантите какво поддържа процесора като чистота, слагат памет на тая чистота и всички са щастливи. Нали? Което не е лишено от логика, пак казвам, но в случая 3000 по-добре са от тези 26666, ма може още нагоре, защото са 2 по 8, не че са кой знае колко по-добре. Но... Да, кутията е същата, охлаждането е същото, захранването е същото, което са му предложили. Слушалките казахме, че няма да ги дискутираме. Аз тук отново горе-долу виждам няколко неща. Първо, добре са направили, че не са му предложили 3900, а може би се дължи и на факта, че наличностите са малко кът. Другото, което е, според мен, на него няма да му е нужен 3900, за да му трябва чак толкова мощ процесора. Той така или иначе няма да оптимизира 3700X на максимум. Пак казвам, той ще гейми, няма да има стриминг, няма да има рендеринг, видеоедитинг или каквото и да е било друго. Така че и 3700 е малко оверкил, но да речем, че в Future Proof, погледнато напред, е окей.
X570 дъното, ако няма да прави клок и ако няма да ползва някакво NVMe на PCI 4, което няма да го ползва. Което няма да го ползва. Е излишно този чипсет. Поред мен X570 все още не е чипсет, който... Ама не е чипсет, който си струва парите. Като цяло е по-топъл в сравнение с, примерно, да речем, X470 с B450. Всичките дъна, които са с X570 чипсет, имат охлаждане на... Да, защото са по-топли заради PCI 4-ката. Точно така. Само, че след една година, две, тоя вентилатор... Не ме да разбереш кога е спрял. Не, всъщност ще разбереш, когато почне да ти прави проблеми дъното. Така, сега... Те са едни мънички вентилаторчета... Така е, така е, обаче. Аз лично тук бих сменил видеокартата, пак казвам, както казах и отдеве. Така или иначе се прави нова конфигурация, бих гледал за 2070 супер поне, дори за 2080 като вариант бих гледал, или разбира се 5700 XT от AMD, защото се оказа една супер, супер, мега, да не казвам хипер шано нано карта за парите си. Така, дънната платка, аз честно казано, X570 Phantom Gaming 4 е добра, но в случая, както каза Радо, той няма да прави оверклок, така че аз не виждам смисъл от това дъно. Бих заложил на нещо по-ниско ценово, но разбира се, имам предвид по-ниско като чипсет, което няма такива оверклокинг възможности, но което ще му подсигури всичко, което е нужно на добра цена. Като включително това е примерно дори B450 чипсет. И разбира се... Или пък по-ниския X460 или B60. X70. Да, X470, B450. Така. Чипсет. Върховния чипсет, бето са другите надолу. Сега, аз също смятам, че това дъно не му е нужно. Отдеве предварителния разговор, преди да почнем предаването, той спомена, че идеята е евентуално да може да се експлоатира апгрейд, заради това, че дъното е по-нов модел и ще поддържи следващото поколение процесори. Само да кажа, че ако това дъно не е X570, а е B450, който ще има напълно достатъчно. Разликата в цената, която ще получи, ще му даде възможност след 2 или 3 години, когато реши да прави апгрейд, да е свободен да си закупи ново дъно. С икономисаните пари. Да. Определено. Особено като гледам пък нещата, които той си е подбирал, там е още по-брутално цената на дъното. Така. Но... В интерес на истината, в момента така неусетно дискутирайки, ги стигаме и до зеления вариант, който е Саша го дигна, така че да се вижда изцяло, защото тук е до кутия. Само секундичка да го избута малко нагоре. Ето така, че да се вижда хубаво. Па! Така, и тук, сега пак казвам, монитора ще го оставим за след малко за дискутиране. Процесора, мисля, че 3700X е мега добър вариант. Вече го казах защо. В интерес на истината, Asus Prime X570 Pro е едно от дъната, доколкото четох ревюта, пак казвам, ние не сме пипали, но айде ще им направим реклама, не че имат нужда, но ще им направим. Gamers Nexus имат една поредница, в която тестват различни X570 дъна, както и различни видеокарти. И този Prime на Asus попада в една от топ класациите съотношение performance цена. Нали, какво дава съотношение като цена? Като дъното има много, много, много добра захранваща схема, която позволява наистина сериозен оверклок. И ако планирате процесор типа на 3950 или 3900, с ръка на сърцето бих препоръчал това дъно. Но за нашата 3700X, според мен е отново оверкил. Картата, която си избрал, Радо, в момента сме на твоята конфигурация, така че след малко ще искам ти да ни внесеш яснота тук. Която си е избрал, ти по принцип, Радо, какво предпочиташ? Intel или AMD? Смисъл, имаш ли някакви насоки до сега? С какво си геймил? На коя фирма драйверите си по-запознат? Как изглежда софтуера и така нататък? Нямам никакви фенски предпочитания и нещо подобно. Даже в предварителния разговор ви споделих за мнение на приятели познати, които в момента ползват единия с AMD процесор и AMD карта, а другия с NVIDIA карта.
И единственото ми притеснение, AMD съм окей, в смисъл към процесорите, мнението за Ryzen беше страхотно, много производителен, много хубав, само че шумен заради фабричния вентилатор. Така че даже споменах с мастера, с някакво, че може би ще се наложи да сменим вентилатора, да не е с този, който идва фабричния там RGB. Няма да е с него. Да. А за видеокарта единственото, също нямам притеснения за марки, нито за драйвери. Знам, че те ги апдейтват и оправят постоянно драйверите. Притеснението ми е идва от към градусите, които AMD-то наистина поддържа и достига. Имаш предвид видеокарта Radeon-а те притеснява от да. Температури. Да, той сподели, че някакъв него познат има тази MSI-ката. Да, има MSI-ката с два вентилатора и смисъл реални тестове и той от ползването каза, че стига 86 градуса при натоварване, което за мен ми се струва много. Янко каза, че е нормално. Или смисъл не, че е нормално, ами значи, че не, не е проблем за хардуера. Не сте следили картите. При картите температурите са малко по-различни, така че достигането 100 градуса не е проблем. Самите производители им дават 105 градуса. Това, което искам да кажа, по отношение отново ще намеса моите приятели от Gamers Nexus, но приятели, образно казано, хора, чийто YouTube канал лично аз много обичам да следя, защото показват неща, които на мен лично ми правят удоволствие и винаги, когато съм поискал, съм почерпил информация, която се потвърждава и от други места, разбира се, така че не говорят празни глупости. Те имаха teardown, така да се каже, отваряне и преглед на абсолютно всичките aftermarketски и преди aftermarket, т.е. стокови кулъри, на 5700 и 5700 XT. Така, но при 5700 XT най-крапи, ако мога така да го нарека, най-гадната бройка, или по-точно най-калпаво измислената, се оказа тази на FXF. На второ място беше картата на MSI. По калпавост говорим. FXF е пълна излагация, MSI, точно този с двете перки, за който говориш, се оказа също така една излагация за MSI, които пък за сметка на това в RX сериите имаха, имам преди 580 и така нататък, имаха ни от най-добрите охлаждания. Картите, които са окей за 5700 XT на база на техните тестове, които те са провели, това са Gigabyte с 3 вентилатора, Sapphire Pulse като по-бюджетен вариант с 2 вентилатора и Sapphire Nitro, който и ти си сложил, Nitro Plus, който ти си сложил в тази конфигурация, която си изгубил. Единственият недостатък на Nitro Plus, по принцип това е всички карти на Sapphire го правят, аз го казвам като собственик на Sapphire, те с цел да са по-тихи, да са една идея по-тихи, умишлено занижават вентилаторите си, така че, примерно, моята карта с стоковите си настройки на Fan Curve, стоковите настройки на вентилаторите, при товар в игри и примерно при температура от 76-78 градуса, тя държи 47% вентилатори, което е малко. При положение ти си на средата, нали? Смисъл, имаш още... Същото важи за Nitro 5700 XT, просто трябва едно леко пипване на фен кърва, така че да я направиш една малка идея по-шумна, тъй като тя е адски тиха, т.е. ще стане нормално шумна, колкото са и другите конкуренти, но ще бъде значително по-хладна. Така че, според мене, ако си се насочил към AMD-то и ако ще сравняваме XT-то, миналото предаване показахме с Янко една класация, която не сме я правили ние, а се е правили от Tom's Hardware, на видеокартите, които са излезли през тази година. Значи, над 5700 XT седяха Янко 2080, 2080 Ti и... И супер. Два титана. И два титана, да. Значи под нея с 1% беше 1080 Ti, 2070 е супер. Сега Nvidia феновете веднага ще скочат и ще креснат. Не е верно, 2070 е супер, е много по-бърза. Надейте, говорите глупости на хората. Сега аз показвам това, казвам това, което са казали от Tom's Hardware. Аз им се доверявам, тъй като там теста не е само в няколко игри, а теста е направен комплексно и при рендеринг. Overall, като цяло перформанс. Така че 5700 XT за мен е една много-много солидна карта за цената си. И даже бих я препоръчал. Да. Това е моето виждане, пак казвам. Съгласен съм за видеокарта, съм съгласен. Даже, но от гледна точка на продължителност, така future proof, т.е. да е подходяща машината за в бъдеще, да е издържлива в бъдеще, 5700 XT е по-удачен вариант, иначе ще ти кажа 5700 без XT, която е още по-ефтина и която с лек туик на биоса, т.е. с няколко, то не е оверклок, а с няколко така
отключване на лимитации, които са и поставили от AMD в BIOS-а, достига близо перформанса на 5700 XT. Но от гледна точка на дълголетие и да ти е мир на главата, и както ти каза, не се занимаваш с оверклок, по-добре 5700 XT. Да, да, ако кутията е тази, която си е предвидил, тя пък е и добре вентилирана, така че не би трябвало да има температури с нищо, което е вътре. Аз искам да кажа следното. Суперфлауъра, мисля, че ти миналото предаване ни попита точно за суперфлауър, какво ни е мнението. Суперфлауъра са адските захранвания. В смисъл, за мене те са много популярни, малко са производители, в смисъл, много популярни. Искай да кажа, че те са фирма, която няма нужда от реклама, достатъчно са известни. Като цяло са един от основните производители, които произвеждат захранвания дори и за други марки. Примерно голяма част от захранванията на EVGA са всъщност Superflower, който е брандиран като EVGA, но всъщност е произведен от Superflower. Така че това е един наистина надежден вариант, но лично аз съм на мнение, че ако сгубиш това от по-горе, Ryzen 3 3700X, само ако му сложим едно друго дъно, защото според мен Asus е overkill, с този Sapphire 5700XT и с всички останали компоненти, които си дал, смятам, че един 650W Seasonic или Be Quiet, както каза мастърчето, ти е повече от достатъчен. Разбира се, с Gold сертификат. Да, това ще кажа, че няма нужда от Platinum. Platinum е окей. Okay. Няма нищо лошо в Platinum. Но реално погледнато в случая ти няма да клокваш, така че и Gold-а ти е fair enough. И съответно трябва да реши дали иска водно охлаждане онлайн или... Не, сега ще минем към, към това какво му препоръчваме ние. Аз само искам да задам един въпрос. Виждаме, че цените на конфигурациите се въртат горе-долу, сол-сол. Сега ще изстреляме това, което имаме ние и какво бихме ти предложили ние. Като преди да започне някой, преди някой да ни обвинил в чата, въпреки че повечето са ни редовни зрители, ние в случая не сме в целта на консултанти, не се опитваме да му продадем нищо на ради, а само му даваме насока какъв хардуер, какви части да си търси. А от тук нататък, според нас. Да, според нас. А от тук нататък той какво ще си купи, откъде, как и за какви пари, си изцяло вече негово решение. Разбира се, можем да му помогнем и с тази част, с главането, както направихме SoftBubble и Deadset, ако той има такова желание. Но това вече е тема на друг разговор. Сега. Аз започвам с... така искам да дам на мастърчето, защото той каза, че си нахвърлил една конфигурация. Мастъре, дай ни това какво си подготвил ти и какво би препоръчал ти на Ради. Така, значи, знаем, че бюджетът е 4500 лева. Така или иначе е решил да купува компютър и смята, купувайки сега компютър, в близките няколко години да не се занимава нито с апгрейд, нито с оверклок, нито с нищо. Така. Това, което бих направил аз лично, ако трябваше, ако имах този бюджет, исках да си купувам компютър. Така, избрал съм си Ryzen 7 3800X. 103-800X, тъй като той няма да клоква, малко за разликата в частотите. 3700 на 3.6 базово, това е на 3.9. В смисъл да се върти около 4. Това е моето желание, моето мнение. Така. Другото, което е охлаждането на процесора, както не знам дали всички знаете, аз не съм фен на водното охлаждане All-in-One, за разлика от Илян. За мен е All-in-One охладител е шумен, пък аз обичам компютъра да ми е тих, дори и когато игра. В смисъл, за мен е, ако случайно компютър е в спалня или там някъде, където има и други хора, докато ти играеш, това ще е проблем за другия в стаята. При наличието на водно охлаждане All-in-One с два вентилатора, които се развъртат до 2000 оборота, не мисля, просто компютър стане шумен. И като сложим и видеокартата в това число с въртенето на вентилаторите, докато я натоварваш в AAA заглавия, примерно, и общо взето, този компютър ще е доста шумен за мен, имайки водно охлаждане. Смятам, че този процесор 3800X, без да се клоква, без да се стисква максимума от него, преспокойно би могло да се охлажда с такова въздушно охлаждане. Избрал съм Core Master, Master Air MA410M. Това е
въздушен охладител с RGB-та и така нататък. Пейсти го в чата, ако искаш. Ама аз ще го пейсна, ама имам линк към една фирма. Нямам го в... Добре, бе, напиши го в Google и го намери към официалния производител. В смисъл... Момент. Две секунди. Така. Мисля, че ето. Висах екзармастър има представа за неговото водно, защото той имаше един нисък клас водно, което му тропаше и е останал с такова впечатление. Помпата му чукаше, беше му се разтропала. В интерес на истината няма лошо. В това, което каза, има логика, но водния охладител, поне според мене, въздушните охладители са много окей, особено в средния ценови клас, въздушните охладители бият. Тоест няма въздушен охладител, който да речем за 80 лева да се справи така, както ще се справи така. Воден за 80 лева, който да се справи така, както ще се справи въздушен. Исках да кажа и защо съм избрал този охладител. Имайки предвид, че правиме билда 2019 година, тренда в момента са RGB-та, сега много хора ще изпищат, т.н. Ама реално повечето high-end компоненти всичките са RGB-та. Ако се загледате в продажбата. Този охладител може да му синхронизираш RGB-то с Aura Sync. Да. За нас. По тая причина, кутията, която си е избрал Ради, тя е на Color Master и вентилаторите на тази кутия също могат да се конфигурират с Aura Sync. Не е верно. Така, това, което аз съм избрал като кутия, нали ти казах, Cooler Master, Master Case, H500P Mesh. Тя е с два вентилатора RGB от PE. Ти си искаш и да един кажеш... отзад. Чакай, тя е друг тия, малко по-скъпичка. Да, за да, около да. 300 лева. Чакай, той е избрал 318. Същото Ради, горе-долу същото е избрал и Ради. Мисля, че това е избрал. Ето е... Включени вентилатори, преден отвор 2 по 200 на 25 мм RGB, 800 оборота. Специално проверявах в сайта на Cooler Master, тези вентилатори могат да се синхронизират с Aura Sync. Okay. И съответно идеята е да направим RGB-то синхронизирано от дъното. Виж, ти не си е погледнал кутията, която последно е гледал, там вече нямаш проблем с Aura Sync, защото кутията е гигабайт. Вижте сега, нека избравя нещо. Тук що казвам, какво аз съм си избрал. Давай нататък, мастер. Така. Съответно, за дъно съм избрал HX470 Asus ROG Strix. Да, ще кажете, че ова е 400 PSL. Asus ROG Strix. А, защото каза Asus ROG Strix и викам Asus ROG Strix. Не, Asus ROG Strix HX470F Gaming. Така, това дъно също се синхронизира с Aura Sync. Съответно, напред във времето, ако реши да апгрейдва процесора, примерно четвърто поколение и нататък, съм сигурен, че го поддържа без никакви проблеми. Другото, което е верно, няма PCI Express 4.0, в крайна сметка бенефит от 4.0 не е чак толкова голям, имайки предвид, че няма да използваме и такова NVMe. Така, за RAM съм избрал 16 GB, 2 по 8 на 3200 MHz, T-Force Delta RGB Black. Така, на 3, колко каза, извинявай? 3200. Като преспокойно може да клокне малко, примерно 3400 или 3600, дъното ги поддържа тези неща с XMP профила. Относно видеокарта, съм избрал Asus ROG Strix Radeon RX 5700 XT Overclocked. Цената е около 1150 лева. Като отново е синхронизирана с осветлението на картата, е синхронизирана с цялото друго осветление на кутията и въобще на целия билд. Перформанса... Важно да има RGB. Добре, хубаво. Не, нека... шегувам себе, нека така, да има. Смисъл, мене лично си ми харесва RGB-то. А нищо лошо не съм казал. Така, съответно е и Overclocked версия. Така. Така, от към NVMe съм избрал 960 GB M2 2280 Corsair MP510.
малко по-рано казах, че това, което беше избрал той А-датата, това за мен е по-добро, в смисъл такъв 50 лева по-ефтино от това, което той беше избрал. Скоростите са малко по-високи. Скоростта на, чет, на запис е с малко по-високо от А-датата. И съответно, само NVMe не е достатъчно, нали всички знаем, че всички игри са вече по около 100 гигабайта, слагайки някакво и директно ще напълним NVMe. Та по тази причина съм избрал 2 терабайта, 7200 оборота, Seagate Barracuda, също скромната цена от 134 лева. Добре. Така, кутията я казахме, Core Master Case. Така. Core Master, Master Case. Кулак Мастер, Мастер Кейс, H500. Е, да, много мастери станаха там. Да, как да, ти да е? Та, тази кутия, помежду другото, верно, цената е около 320 лева, обаче за мен е... в смисъл, предлага опции, ако решиш. В случая, като не сме сложили водно охлаждане, което да го монтираме в горната страна на кутията, преспокойно можем да си вземем още два вентилатора, които са 200 мм. Това е целта да имаме 6 вентилатора в кутията. В смисъл, идеята е да оптимизираме потока. Ти отпред имаш повече от достатъчен инфлоу с тези 2x2 стаи такива. Така, че... така. Обаче отзад имаш само една 140, която да изкарва. Чакай, топлия въздух. Кутията не идва ли с... чакай, с какви вентилатори да ще... Кутията идва с два отпред и един отзад 140. Аха, няма отгоре нищо. Няма отгоре нищо. И в случая, ако решиш, можеш да сложиш два големи вентилатора по 200 мм, които въртат на 800 оборота, съответно не въртат с високи обороти, обаче пък количеството въздух, което минава през тях е доста достатъчно. И по този начин имаш два големи да вкарват, ако решиш, можеш да сложиш само един примерно отгоре. За да имаш равен на входа и на изхода равен поток. Казал така, към захранване, какво съм казал? Казал си, викам, щом си казал е така, това е. Аз сляпо вярвам на мастера. Това е моето мнение. Да, бе. Това е моето мнение, сега в крайна сметка. Ако искате го правите. Та, захранването, което съм избрал е BeQuiet Pure Power 11, 600 W с Gold сертификат. Полумодулно, съответно при билда могат да се използват само кабелите, които са необходими. Не е нужно да има качамак от кабели. Да. Смятам, че това захранване е предостатъчно за конфигурацията. Освен това, като марка BeQuiet съм с добри впечатления от тях. Окей, да, и аз съм с много добри впечатления. Другото, което относно монитора, реално съм взел избора на Ради, това, което си избрал, тъй като смятам, че монитора, както и периферията, са въпрос на личен избор. Монитора и периферията със сигурност са въпрос на личен избор. Едни търсят едно, други търсят друго, трети търсят трето. И в този вид конфигурацията е точно 4520 лева с монитора. Добре, искам тези неща, ще ги изпратиме и в чата като компоненти. Ако ги имаш под ръка написани някъде, пусни ги в... Имам, не знам дали сега ще... Момент само. Виж дали можеш да ги пейснеш в чата, чисто за да излязат като... Без линкове ще ги пейсна, защото те са с линкове, сега ще ги мина през един ноутпад. Да, мини ги само през един ноутпад като текст. Аз искам така да те адмирирам за това, че си се постарал. Надявам се, че... сигурен съм, че Ради слуша внимателно, Ради спокойно ще ти ги дадем конфигурациите и в хартиен вид, не само на дърбъра. Имаш ли да направиш някаква забележка на мастера? Нещо, което, примерно, да речем, ти очакваш да има в повече, примерно, RGB-то ми е в повече, аз не искам RGB, или напротив, държа на RGB-то, защото неговия бит е... Той не е уточнил, че не иска да има никакво RGB, имайки предвид тренда в момента. Аз затова съм гледал да синхронизирам цялото RGB с компонентите и да е адресабъл. Абсолютно. Не, забележка на мастера няма как да направя. Все пак аз ви писах с молба да ме консултирате, т.е. да ми помогнете да направя оптималния избор.
Що ме е сметнал, че това е и да направим някакъв оптимален вариант за парите, които съм събрал. Що ме е сметнал, че това е оптималното, сигурно е така. Няма нищо, което да ме притеснява в неговата конфигурация. Даже ми е сложил и допълнителен диск, който е по-голям. Имам SSD, имам и стандартен хард диск, който е хубаво да имам някакъв вид redundancy, ако нещо стане изгори. За монитора аз и в чата написах на момчетата, ако може и те да изкажат някое мнение, монитора последните няколко дничета, само лоши отзиви за този Acer, иначе като параметри ми хареса супер много, 144 Hz, 1 милисекунда, а и другата голяма драма е, че аз не съм ползвал хубав монитор и ми е трудно да преценя дали си заслужава да се инвестира в 2K монитор или Full HD ми е достатъчен. Така, сега на тая тематика с 2K и Full HD ние сме водили доста спорове. Сега истината е следната. 2K-то е мазно. Няма какво да си говорим, 2K-то е много мазно. Най-вероятно 2K-то е бъдещето. Казвам най-вероятно. То вече има и 4K. Не искам да говорим колко ни е готов хардуер за 4K. Защото това е малко ненужно. Нали, 4К-то според мен сега вече се говори масивно от на година, 8К, 16К показаха, знаете. Вече някакви нечовешки резолюции, които според мен са ненужни никому. Но масово все още проучванията показват, че редовният геймър, casual геймъра, човека, който сяда и дори хората, които сядат и подсъкват от време на време, дори и протата, които с това си изкарат парите, все още цъкат в Full HD. Сега, дали тенденцията е, че след 2 или 3 години масово ще се мине на 2К, това няма как да го кажа. Но моето мнение е по-добре да се купи хубав монитор на Full HD, който да има всички екстри и всичко, от което ще имаш нужда, като добра картина, висок респонс тайм, сравнително нисък input lag, всички неща, които за тебе са важни, отколкото да направиш компромис с някои работи и да си вземеш 2К само заради това, че е 2К. Друг е въпрос, ако си вземеш монитор с абсолютно всички екстри и 2К, където обаче цената ще набъбне значително. И под значително имам предвид значително. Така, добре, че едно мнение... друго питане. Да, питай. Едно друго питане. Тъй като 27 инча ми хареса много като големина и размер, дали Full HD е удобна резолюция на 27 инча. Тъй като в един магазин човека ми каза задължително 2К. Смисъл, ще се ти гадни точките, гаден образ така, и така и към бред този човек. Сега автоматически, не те попитах, извинявай, от София ли си или не си? От София съм, да. Ако си от София, ще те покана вкъщи, ще ти покажа монитора, за който ми обяснявах. Аз съм с LG 34 Ultra Wide, което е широко. Знаеш, те са по-низки, но са по-широки. 34 инча, което е с резолюция, която е 2560x1080, което на практика е разпълнато Full HD. За този монитор пишеха, ама ти сега как ти ще виждаш точките ти? Истината каква е? При 27 инча, ако четеш, аз го казах и в ревюто на MSI, ако ще четеш основно текст, визирам Word, Excel, нали, с такива неща, черен текст на бял фон, то тогава вероятно ще забележиш пикселизация. И ако гледаш отблизо, подблизо имам предвид по-малко от 50 см от монитора. Ако си се лепнал е така за монитора, тогава ще ги виждаш пикселите. Не е лъжа. Но при гейминг, а ти каза, че основно възнамеряваш да геймиш на този монитор. Аз заради това каза монитор за гейминг и по-малко, примерно, YouTube, видеа и някакво браузване в нет. При гейминг, приятелю, няма да ги виждаш тия пиксели. Не ги забелязваш. В смисъл, самото движение в играта, картината, така цветно и пълно ти покрива окото, че не ти прави впечатление. Да, разбира се, на 2К ще е по-мазно. Ще седи по-плътно, ще е по-мазно, но това нещо си идва на цена. И под на цена имам предвид, плащаш си за 2К-то и освен, че плащаш повече, на цена на загуба на хардуер, защото той я и консумира повече. Самата резолюция, знаеш, рендърват се повече точки. Така че, да. Ти каза, че бюрото ти е голямо. Колко е дълбоко горе-долу? Колко е разстоянието между тебе и монитора? Ами, разстоянието около... В смисъл, бюрото е 1,60 на 80 см, така че като мога да сложа доста неща. Като моето. Да, мишлено съм го избавил голямо. В този случай дори, защото се оказва се, че монитора е по-далече, отколкото е стандартно при тебе. Така че...
няма да видиш това, което те плашат с големите точки на Full HD резолюцията на 27 инча. Да. Добре. Значи, тя ще се види, ако си много близко до монитора. Пак казвам, тя е забележима. Некто да не е. Но е забележима, ако основно ще обработваш текст с този монитор. Тоест, ако по цял ден ти си в Word, в Excel, то тогава на белия фон черния шрифт и примерно ако си го зумнал малко повече, за да не се кюравиш, което мисля, че всеки един човек държи документа малко по-увеличен, нали, при голям монитор, за да не си направиш очите като четеш, нали, което е логично. Тогава ще забележиш пикселизация. Но при видео, при ежедневно браузване в нета, при гейминг, най-вече при гейминг и при такова разстояние, няма да, поне според мен или поне аз самия, не забелязвам тези пиксели, тази пикселизация. Ами той всъщност монитор, който си избрал 27, той е с нашата резолюция с тебе, Иляне, 2560 на 1080. Аз лично смятам, че това е достатъчно. Първо няма да натоваря прекалено много видеокартата, ще мога да изкара много добри кадри. Играйки го от някакво разстояние, примерно около половин метър от монитора, аз лично докато играя пиксели не виждам. Аз това го казах, че пиксели няма да видя. Да минем нататък, Янко. Да, да. Обаче да направим една почивка, искате ли? Пуши ли ти се? Много. Добре, предлагам ви да пусне вата, Янко, да дръпне. Всъщност, мастера монитора не е с нашата резолюция. Монитора е 2K. 2560 по 1440, не по 1080. Няма как 27 инча да е. В този 27 Acer Nitro VG271 бля-бля-бля-бля е с тази резолюция. Е 2560 по 1440, не е по 1080, което го прави 2K монитор. Чакайте заради линка, ще ти кажа. Вчерка бях гледал, че е пълно от 2K, по принцип. Бъркаш се, мастърче. 2K е, няма как 27 инча да имат ултралайт резолюция. Така, бат Янко, може да си пали. Момчета, предлагам ви да направим една бързичка, така, едно бързо брейкче, ако искате. Бързо-бързо, колко да е бързо. Само да погледна колко време беше видеото. И ще ви кажа, но мисля, че някъде в порядъка на около 5 минути. Да може бата Янко да дръпне една саска. А, да, да, съжалявам. Объркал съм се с друг монитор. Ей, мушмура. Наистина е 1440 височина, да. Защото вчера гледах едно LG, то беше пак така на 27 инча, ама с обясняй. Тази. Ма не ми се обясняй. А, и другото, което е. Избрах тази видеокарта, защото пък и монитора е с FreeSync. То верно, че вече това NVIDIA-та поддържа. Да, ама не при всички и не качествено. Добре, момчета, айде да пускаме една бърза пиш-пуш-паузичка и се връщаме обратно след 5 минути. Не дейте да мърдате никъде. До след малко. Хоп! Ето ни отново къде? След рекламите. Шегувам се, нямаше реклами, но пък това си ми е дежурна фраза, която така или иначе трябва да си упражня. Та, бати Вианко, не знам дали се е напушил, най-вероятно не. Мастера си пуши, не го интересува къде и какво се случва. Общо взето... Това си пуша тук в азомерчето и... Бате, да ти кажа честно, хубава работа, ма българска. Не... Така, работа, понеже коментирахме захранванията, аз искам да ви светна, че общо взето разликата между 650 и 750 вата е в рамките на около 20 на лева. Това, което беше спрягано там Superflower-а, да. 750, няма го налично в момента. Едно захранване, което неговия приятел беше сложил в конфигурацията на Corsair, неговия основен бонус е 10 годишната гаранция. Така, искам да кажа нещо тук, веднага го казвам. Seasonic Focus Plus 750 вата, има го наличен, около 200 лева цена, с около 25 лева по-скъпо 650 ватото, 10 години гаранция. Само ще напомня, Янко, че такова захранване сложихме в на Влади конфигурацията. Seasonic 750 Focus Plus. Аз много добре знам какво захранване съм сложили. Да, но пак сега... казвам, че Full Model... още повече тук коментираме евентуално AMD, което е с доста по-ниска консумация, коментираме видеокарта, която не е 2080 Ti, но пак решението вече си е на човека, де.
750 W, то също е с платинов сертификат. Да. Така, не знам Курсер на какви пари, Янко, ти като го гледаш? Курсар, значи 750, RM 750, аз го виждам като препоръчителна крайна клиентска цена 224 лева. Значи Синтоника, фокуса е крайно клиентска цена тук, където гледа в момента, е 203,14. Сега има го, доколкото видях пазарува и го има на цени от... Но Курсара също го няма. 750 го няма. Добре, ще почна, 650. Ще почна аз да нахвърлям една бърза така конфигурацийка. Това, което аз препоръчвам като, казвам моето мнение, което аз препоръчвам сега... като захранване, Seasonic Focus Plus 750 W Gold. Защо го препоръчвам? Защото, пак казвам, разликата между 650 и 750 W-то е точно 20 лева, които в случая според мен са не че ще са необходими тези отгоре, нали? Но да речем, че в някакъв момент Ради реши, че супер много се е хайпнал и иска да си сложи 5 метра HB лента, която 5 метра HB лента ще харчи още едни, да речем, примерно 100 и малко вата. Така че, примерно, да речем, че той се е хайпнал, иска да си осветява стената, взима захранване от компютър. За 20 кинта аз лично смятам, че да. Друга ми вариант е, както каза Спондиак, Superflower 750 Lilex 3. Това ми е следващия вариант. Той е една идея нагоре като цена. Може би ни 20-30 лева. Не знам дали го има като наличност. Като процесор. Ако говорим за AMD конфигурация, мой личен съвет в момента, специално на този етап от време, от гледна точка... Апгрейд напред. От гледна точка Future Proof, да, апгрейд за напред. И от гледна точка Performance, как ще се справя за напред през годините. Лично на този етап от време аз бих заложил на AMD. Много хора го казват, казвам го и аз. И бих взел като процесор 3700. И веднага казвам защо. Защото сравнение с 3800, който мастърчето предложи и който съджесна, разликата в цената е осезаема, а разликата може да се изравни само с един клок. Нищо, кой знае какво, ако имаме нужда от него. Аз не смятам, че буста, който получаваш от 3800 на 3700 си заслужава. Лично аз самия се бях засилил. Пак казвам, когато мислех да си правя... Нема и човека няма да прави такива неща, че да му тирава това 3800. Да, лично аз, когато се бях засилил да си купувам комп, мислех да апгрейд, мислех да взимам именно 3800, но в последствие ме убедиха, че тази разлика, с Янко също си оговорихме и така нататък, ме убедиха, че тази разлика в цената, която е около 100 и лева, просто не си заслужава. Няма да вземеш нищо, кой знае какво. Едни 200 МГц отгоре на ядро, което е постижимо и с оверклок. Така, от гледна точка на дъно, сега тук вариантите са два. Значи вече избрахме процесора, аз посочах малко се захранването. От гледна точка на дъно вариантите са два. Аз лично казах в началото, не бих заложил на X570, не защото е лош чипсет, напротив, защото бенефитите, които носи сравнение с предходното поколение, PCI 4, който в нашия случай е ненужен, който идва като апгрейд, но за сметка на една по-висока цена, на едно по-горещо дъно като цяло, което му се налага допълнително охлаждане, и нещо, което поне и при видеокартите, ако вземем, аз ще препоръчам в този билд AMD видеокарта, която може да се бенефитне от PCI 4, разлика в перформанса е пренебрежимо малка, около 1,5-2%, което дали ще имаш 110 кадъра или ще имаш 112, извинявай, според мен не са основани 100 лева отгоре. Това е моето виждане. Затова аз бих заложил на дъно или X470, както каза Мастер. Аз тук съм многослоен, но затова давам по два варианта. Или X470 или B450 в по-високия клас. Защо? AMD за момента, пък и от доста време насам, много често старите им процесори, виждаме, поддържат и новите, старите им дъна поддържат и новите процесори. Тоест те не сменят сокета, както правят синия отбор, почти всеки път, когато изкарат нови процесори. Сокета си остава същия. Разбира се, в случай имаме някои леки забележки за PCI 4-ката и въвеждането и с новите процесори, но като цяло аз смятам, че четвърта генерация ще се поддържа без проблем от X470 дъно или дори от B450 дъно.
Така че за мен вариантите тук са, аз лично предпочитам като марки дана или Gigabyte или Asrock, поради проста причина, че Asus правят много хубави дана, но при Asus е окей, високия клас. Средния ценови диапазон, поне на база ревюта, които съм гледал, резултати на тестове и така нататък, при Asus малко куца. Тоест, при Asus трябва да се целиш една идея в по-високия сегмент, за да си окей. Нищо против тях, но скъпите им дана са супер, но в случай ние не гониме нещо, което е максимално, максимум на максимум. Като B450 платка, аз съм избрал, ако става въпрос за B450, Asrock Gaming K4 Fatality, това съм избрал като, пак казвам, B450, а ако става въпрос за X470, трябва да погледна само къде ми беше, защото вече ги умотах и станаха хиляди. А, да, X470. Black Razer се абонира. Благодарим. Black Razer, чето... За абонамент. Дали събна? Razer-че, много благодаря за подкрепата. Жив и здрав бъди, с абонамент за 3 месеца. В момента има 3 поредни месеца. Давайте така, хора. Благодаря много за сапорта. Та връщам се на X470. Та, ако става въпрос за X470, с риск някои хора да ми кажат, ема ти сега тук разликата е огромна, не знам си какво, не знам си що. Избрал съм отново ефтини ми вариант X470 Gaming K4, който е същото като там, само че там е B450, тук е X470. Или ако искаме вече да вземе Макса, но в случая няма да има, е Тайчи вариант. Тайчи даната на Asrock са ни от най. Както при X570, така и при X470. Ама той 470 чипсет има смисъл, когато се предвижда сериозна заигравка с процесора, с клокове и така нататък. Да, да, да. Той 450 ти дава опции за клок, но не чак толкова широк. Така да. Че мисля, че 450 бе чипсет едно от приличен клас дъно, ще има напълно достатъчно. Сега, имайте на предвид, че ако човека мине на AMD конфигурация, идеята за скорощен апдейт апгрейд на машината няма да го има. Няма да го има, защото тази машина за това, което ще прави човек, със сигурност ще му изкара следващите 5 години без никакъв проблем. Отиваме, тук се съгласявам, Сянко. Отиваме към RAM паметите и аз тук ще заложа на това, което лично на мен най-ми харесва и това, което аз бих сложил в моя машина. Сглавам в момента случая компютъра, все едно, че го правя за себе си. И това е DDR4 на Corsair. Много хора знаят, че аз съм така фен на марката. И според мен е основано и така оправдано. Паметите са на 3200, с тайминги съответно 16, 18, 18, 32. И паметта има отгоре, чакай само да пусна, да видя само къде ми беше линка на тази DDR4-ка. Да покажа отгоре, тя има Corsair Vengeance, RGB Pro се води, да, ето я. Отгоре тя има RGB, което може да бъде контролирано и както изяви Ради, може да бъде в един свят, може да бъде в преливащи светове, може да пулсира, може да мига, да светка, да прави общо взето каквото си иска. Но като цяло тази памет според мен е много окей. Янко, мисля, че такава сложихме и в компютъра на Бабела и на ДЦ. Забравил съм вече. Но по спомен мисля, тя беше, в Навлади компютъра съм сигурен, че беше тя. Забравил съм вече. Избрал съм 2 по 8, защото знаем всички, по-добрия вариант при AMD е това. Ако в бъдеще Ради реши да добавя още памет, може да го направи без проблеми, като може да сложи ли още 2 по 8, или примерно 2 по 16, както каза Янко, без никакви проблеми. Чудех се дали да не препоръчам по-бърза памет, въпреки че тази може да бъде клокната нагоре, но се чудех дали да не препоръчам по-бърза памет. Но цената между 3200 и 3600 да. И 3600 не си, според мен, не е оправдано, защото подобен комплект, пак казвам, подобен комплект, който е, вече вместо цената около 100 лева, която излиза тук, вече отиваме на 240, което, сори, ама за мен не е окей, имаш едни 35-40% разлика, в цената нямаш така в производителността. В производителността.
Така че затова заложих на този модел. Сега какво имам? Имам, казах дъното, казах процесора, казах захранването, дадох RAM памета, кутия. Аз лично съм на мнение, че това, което си избрал Ради, Cooler Master, Master Case, H500, последния да затвори вратата, и гигабайтския вариант, който обсъждахме, как се водеше... Янко, помогни ми, как беше гигабайт? Гигабайт Аурус AC намерих. Чакай, че и аз не го запомних. Аурус AC 300W RGB Fusion Mid-Tower. Сега смятам, че това нещо е окей като кутия. Кутии на пазара има бол. Моето мнение какво е? Кутии на пазара има бол, обаче, важно е кутията, поне за мене, важно е кутията да е една идея по-висок клас, за да предлага адекватно опция за въздушен поток, което е изключително важно, както видяхте във видеото с Янко, дето си задуших водното и градусите от 63 отидоха на 94, 30 градуса само заради една плексигласово капаче. Но газарията топли буквално, Янко, нали така? Да. Да. И така, че кутията е важно да има, не искам да казвам марки, защото и Fractal Design имат страхотни кутии, и Cooler Master имат страхотни кутии, Be Quiet, аз лично съм фен на кутиите на Be Quiet, Be Quiet имат уникални кутии, Dark Base и така нататък са страшни серии, но това е, смятам, че е въпрос на избор, Ради, и би трябвало кутията да я видиш, тъй като тя ще си всеки ден на твоето бюро, ти ще я виждаш всеки ден и важното е на тебе да ти достави удоволствие. Това е моето виждане. Иначе аз много харесам Be Quiet Dark Base като кутии. Но... Лекашко са малко скъпи. Примерно Dark Base 900 или 600 лева. Dark Base е, ти отиде на най-високия вариант. Е, да, ама тя е така full tower. Еми, така за разлика от mid tower, който е такъв. Не, може да си вземе Be Quiet примерно 700, който е и няма да има никакви проблеми. Той... Аз тогава си спомням, че го препоръчах, когато правихме на Бабела кутията, но той си избра в крайна сметка фрактала, а не на Бабела на Влади и на ДЦ-та. Би, кола е 700, сега ще погледна. Абе, както казах, отдеве и това е въпрос на личен избор. Да, кутията е... Само, че трябва да се образи въздушния поток и какви опции на да, самата кутия. Така, по повод аз на... това, примерно, харесах едно време SEGOTEP. Да, бюджетна кутия е, в смисъл не е в тия високи класове по 200-300 лейта нататък, обаче предава топчите като за, на по-скъпите. Така, по повод да. На хард дисковете. Аз съм заложил на варианта в моята конфигурация наличност на SSD и на добрите стари механични хард дискове. Като механичният хард диск, който съм сложил, е Seagate Barracuda с 256 мегабайта кеш, буфер. Кеш. Да, и разбира се, капацитет от 2 терабайта, също скромната сума от 100 и малко лева. 112 го виждам в този магазин, но да речем, че е 134, зависи кой къде гледа. Но тук около, 100, около 130 лева, плюс-минус. Има го в момента на промоция, в пласико на 119 лева, нали? Горе-долу в топора, около 120-130 лева. Това ми е варианта, който е за стандартен хард диск. Като SSD, сега Мастърче, аз разбирам, че ти си подбрал по-бързото, по-доброто, обаче аз съм на мнение, че това нещо няма да се утилизира до такава степен, защото човека, в крайна сметка, това, което ще прави, е ще гейми с тази машина. Значи, за да видим реалния бенефит от NVMe скоростите, макар и не супер-ултра най-бързите NVMe-те, говорим над 3000 и нагоре мегабайта, за да се бенефитим от тия скорост, ние или трябва да рендърваме, или трябва постоянно да местиме някакви големи файлове, или трябва да пишеме, т.е. да се занимаваме с някакво архивиране и така нататък, което в нашия случай е неприложимо при Ради. Заради това аз смятам, че всяко едно NVMe, без значение, ще му свърши работа. И държа да кажа, че A-датата като вариант не е лоша, която беше първоначалната концепция, защото A-датата не е скъпа на фона на големината, на която предлага. Т.е. на фона на капацитета, който предлага. Така че тук аз съм се... Добре, не. Хубаво. А-датата е готин вариант, аз не съм казал, че е лош вариант. Ама в случая тя е 50-лея по-скъпа и предлага по-ниски скорости от Corsair. Така, 50-лева е по-скъпа в сравнение с кой Corsair обаче? MP510.
Така, при една и съща големина ли е? Защото ме 960 гигабайта срещу 1 терабайт. Не една големина. В смисъл, то заради това имаш разлика. Аз лично при положение, че има наличие... Ама ти сметаш, че това ще е 1 терабайт. Аз смятам, че няма... Не, то няма да е 1 терабайт пълно, но и това, което е 960, няма да е 1 терабайт. И то няма да е пълно, да. Няма да е 960, да. Аз съм на мнение, че на него... Ще не трябва... 940. Аз съм на мнение, че на него при положение, че има 2 терабайтов диск, няма да му трябва изобщо толкова голямо NVMe. И лично аз в този случай бих сложил, за само да погледна къде беше, бих сложил... къде ми отиде, бе? Така. Чай, че ми... А, ето го. XPG варианта на дата отново, само че 512 гигабайтов е, който е и по-ефтин и като цена излиза някъде в порядъка на около 150 лева. Тоест, за 150 лева си боцва 512 гигабайта, които ги, аз би ги разделил лично 100 гигабайта за Windows, които са ти предостатъчни, и едни 400 гигабайта, които да държиш най-често застъпваните игрици и така нататък. И един сериозен буфер за сторидж, какъвто ще бъде конвекционален диск, на който можеш да държиш филми, музика, архиви, снимки и всички други файлове, дори и такива супер големи игри, които примерно вече нямаш място на SSD-то, защото знаем, SSD-то ти дава буст при зареждането на игрите. Иначе в самата игра повече FPS от SSD-то няма да видиш. Така че това е моето предложение. И оставих си за накрая темата, на която мастера най-много ме е хапе, въздушни, водни и така нататък. Този Ryzen, аз лично би го охладил с водно охлаждане. Но това е моето мнение. Що водно охлаждане? Защото взимаш си една голяма красива кутия. Започваш да подреждаш в нея, слагаш една хубава платка, всичко е подбрано. Ай, видео как да си оставих, забравих. Всичко ти е подрано, всичко ти е подредено и в един прекрасен момент слагаш кула, в което няма нищо лошо. Но лично на мен ми изглежда доста по-завършено, когато си сложиш водния блок, тръбите, един хубав кейбъл менеджмент и като погледнеш през прозорец отстрани, то ти става готино на душата да го гледаш. Просто ти е приказка. Дали е по-шумно? Да, със сигурност малко, но е по-шумно водното в сравнение с въздушните кули. В случая на този Ryzen, аз бих му сложил, ако става въпрос за въздух, бих му сложил въздух в среден клас. Ти си подбрал RGB охладител, аз бих подбрал охладител, вече само искам да кажа, ако някой не знае, че Noctua имат вече охладители, които не са с класическия говнян цвят на Noctua, а са черни. Радиаторите са черни. И самите тръби са черни, ламелите са черни, всичко вече е черно, което RGB, благодаря ви Noctua, че го направихте. Ако искаме висок клак за въздушно, всички знаем NH-D15, на Noctua аз бих сложил Dark Rock тука. За въздушно охлаждане, Dark Rock на Be Quiet. Те са една идея по-ефтини, една лека идея и то не бих взимал Pro варианта, защото Pro варианта е ненужен. Бих сложил или Dark Rock 4 класическия, или Dark Rock Slim, който е същия, но е просто по-тънък, по-малки охладител. Разликата в цената е около 20 лева между двата. Това според мен е за около 100-100 и малко лева оптималния въздушен охладител. А ако говорим за оптималния охладител от към вода, там нещата са по-скъпи, но аз бих заложил или на NZXT Kraken като вариант, или на Corsair. За мен това са компаниите, които правят така много окей водни охлаждания. Като Kraken слагаш два вентилатора, HX52 мисля, че се водише, 240 мм-овото водно охлаждане, което е на цена около 230-240 лева. Не нужна инвестицията в толкова пари в охлаждане. Но изглежда страхотно, това казвам. По-ефтиният вариант е по-ефтиният въздушното, признавам си, по-ефтиният въздушното. И бих сложил Dark Rock 4, лично аз бих сложил Dark Rock 4. Сега ще го изпратя, ако не го е виждал как изглежда Радо, защото съм сигурен, че той в момента седи така и ни слуша какво си говорим и какво правим. Но аз лично бих сложил Dark Rock 4. А от към видеокарта, Радо, и след това веднага ти давам думата. Ага, добре. Горещо препоръчвам 5700 XT. Защо казвам 5700 XT? Веднага се обосновавам. 5700 XT обаче Sapphire Nitro Plus варианта. Nitro Plus варианта, която в момента е на цена от около 1000 лея плюс-минус. Даже виждам, че има в момента в... Той магазин не мога му се вярва много. Обаче ето примерно жар компютър 108 лева.
Пик компютър 119 лева. Ardis BG ги имат също 126 лева. Altec 992 лева. Има около 1000 лева се върти. Защото смятам, че тази видеокарта в момента за цената си и като дори ако решиш да си на 2K в последствие, карта няма да има никакъв проблем, ще се справя повече от идеално и ще предостави всичко това, от което имаш нужда. Като нейн конкурент, тук вече избора трябва да е твой, като нейн конкурент е RTX 2070 Super, като тук аз съм се справил на Gigabyte Edition, съотношение цена-качество, WinForce OC се води, който отново е с 3 вентилатора и е една идея по-скъп, като под една идея имам преди около 100 лева отгоре. Лично за мен тия 100 лева не са оправдани, пак казвам, за мен лично не са оправдани, но пък 2070 Super WinForce OC е една наистина много хубава карта. И с това моята конфигурация се изчерпва. Супер. Едно-две питания може ли от моя страна? Разбира се, че може. Давай, затова си тук. Затова си тук, да. Добре, връщам те 3 минутки по-назад, само да изясниме нещо, на което лично за мен не е ясно. Не знам дали някаква тъпотия сега ще кажа, но в единия от случаите, когато бях в магазина си, коментирах там с консултанта, тъй като аз си мислех за охлаждане, да предложа този много често споменавания Arctic Freezer A36 Gaming, който е там за 60 на лева някъде. И той ми каза, да бе, добър е, но пък водното, ако сложиш водно, си намаляваш една топлина вътре в кутията, тъй като водното изкарвало топлия въздух директно отгоре, извън кутията, и така не трябвало изобщо задния вентилатор да се занимава с топлината от процесора и нещо от този сорт. И това му беше един от доводите да ми препоръча водно. Дали е вярно или не е вярно? Така, сега тук имаме, подготвили сме, надявам се скоро да се случи този епизод, с Янко ще направим абсолютно детайлно тестване, защото тук имаме Arctic Freezer. Arctic Freezer е много хубав охладител за парите си. Сега, в случая аз нарочно те насочих към по-високия клас. Не защото Arctic Freezer няма да ти свърши работа. Ще ти свърши работа. Но в случая ние тук правим една конфигурация, която да има много future-proof в нея. Тоест, ние взимаме ни компоненти, които не са в по-низкия клас, а са нещо, което е към високия клас. Не, че вентилатора няма да е актуален след 3 години. Това е вентилатор, нали? Но Dark Rock ще ти свърши работа, дори ако в последствие тази 3700 решиш да я клокваш. А отношение на това, въздушното дали изхвърля голещия въздух навън и, примерно, дали кулата, какво има? Има един вентилатор, който обдухва самата кула, т.е. въздушния охладител, наречен още кула, има вентилатор, който ми обдухва въздуха между ламелите, насочва го към задния край на кутията, задния вентилатор го хваща и го изхвърля. Най-общо казано. Прав ли съм, Янко? Да. Тук така. Е момента да кажем, че на водните охлаждания вентилаторите са плътно залепени за самия радиатор. Вентилаторите на водните охлаждания са предвидени да правят високо налягане. И изкарвайки въздуха през тия ламели, нивото на шума, според мен, е по-високо, отколкото при въздух. Значи, това е следващото нещо. Водното охлаждане естетически е по-красиво. Това е факт. Дали е по-ефективно? При екстремен оверклок е по-ефективно, защото има способността, самата изпаряваща повърхност е по-голяма, охлаждаща, не изпаряваща, охлаждаща повърхност е по-голяма на радиатора. И това му позволява за единица време да отнеме теоретично по-голяма част от топлината в този кулънт, в тази течност, която е. Нали? Така. Но е и по-шумно. Аз го наблюдавам и при себе си. Наскоро сложих 240 мм вентилатор отгоре с два хубави вентилатора на Corsair. И държа да ти кажа, че когато ги избуша на макс, както каза Янко, те са оптимизирани да правят налягане, за да могат максимално бързо да прокарат голямо количество въздух през радиатора и да охладат течността. Само че това нещо идва на цената на шум. Ако... Така, да, когато прекарваш въздух през тесни пространства, шума е неизбежен. Но пък другото, което е хубаво, реално 3700 не е някакъв гигагорещ процесор, на който да му трябва някакво мега охлаждане. Така че ако... Точно по тази причина не му трябва водно. Ами, не съм съгласен. Другото, което мога да препоръчам на Ради като водно, и го оставям да пита това, е ето този вариант за бюджетен. Cooler Master, Master Liquid, ML240, LRGB. Така, това нещо
има вече RGB, което се контролира, не е хаотично, т.е. може да свети само в един свят или да не свети, както ти пожела, нали? Изрично, т.е. ако нещо не те кефи, елиминираш го. Аз също харесвам RGB-то, но до такава степен да мога да си направя сетъпа да свети максимално красиво. Признавам, мастера беше изпипал RGB-то в неговата конфигурация оптимално, но аз лично не държа чак толкова на това нещо. Ама както каза ти преди малко, RGB-то може да свети и да не свети. Или може да свети всекъв чат. Днес искаш син, утре ще ти оранжев. Или жълт. Така. Или... Но в случая ти искаш, Ради, аз пак искам да се върна към въпроса, който зададе. Ти искаш да питаш има ли смисъл да взимаш по-скъпо въздушно или този Arctic Freezer ще ти свърши работа. Това ли ти е... Така ли? Моето питане беше по-скоро концептуално дали е наистина, че водното охлаждане изхвърля въздуха извън кутията и така задния вентилатор може да смогне по-лесно да изхвърля топлината от видеокартата или не е вярно. Тъй като това ми обясни общо взето, това беше довода на консултанта да сложиме водно, тъй като аз исках обикновено, но той каза водното ще изхвърля топлия въздух навънка от процесора, пък другото ще си смога на видеокартата. Викам супер, значи ще е водно. Тя темата за въздушния поток е широка. Сега ти добавяйки водно охлаждане, то ще е на тавана на кутията. Да, да, да. Така правиш изкарващите вентилатори 3, което е напълно нормално да улекоти отвеждането на температурата. Освен, че ще прекарват въздух през радиатора, за да охлаждат течността за процесора, ще подпомагат и задния вентилатор. Напълно нормално. Но... Да, не, ама... Имайки предвид, че топлия въздух винаги отива в горната част на кутията, по този начин вентилаторите, които са на водното, ще са, в смисъл ще има още по-топъл въздух, който те трябва да охладат и ще въртат в по-високи обороти. Не бе, човек. Те просто ще са много вентилатори. Не знам са. Так, вентилатора, който е на задния панел, той със сигурност и той ще изкарва някакво количество от топлината. Но не мисля, че това е достатъчно адекватно обяснение, за да се препоръча водно охлаждане. Така, значи, аз също, че така теоретически е така, обаче това е само, само едната гледна точка ради на проблема. Смисъл, все едно да кажеш, ами... тази кола е сива и заради това върви повече, защото повечето спортни коли са сиви. Да, да, ама това е само едната гледна точка. Нали, смисъл? Има още доста варианти. Цветът ти е най-малкият проблем. Така и в случая, и както каза Янко, аз не мисля, че ако избереш въздушно спрямо водно, даже бих ти препоръчал да вземеш въздушно, защото можеш да намериш въздушно, което да е толкова ефективно, колкото водното, на значително по-ниска цена. И по-тихо, което не е за пренебрегване, нали? За мен най-добрият вариант е два големи вентилатора отгоре да изкарват топлия въздух и едно въздушно, което да се охлажда процесора. Двата големи, които изкарват топлия въздух отгоре и този отзад, ще поемат достатъчно от топлината, която идва от видеокарта. Така. И самата конфигурация ще е по-тих. Значи ви сам мастър, че малко се губи смисъл. Ако ще има два големи вентилатора горе, то тогава задния вентилатор ще е един от тия два, които са горе и въздушното охлаждане да се насочи да духа към тавана. Тогава, значи на такова гъсто място, три вентилатора един от друг започват да вършат по половин работа. Безмислени са. Значи, виждал съм такава кутия и какво ти кажа? Тогава даже кулата... Направих си експеримент, откачих вентилатора на кулата и температурата не се промени. Защото имаше такова течение на отвеждащия поток, че де-факто вентилатора на кулата... Да, варианти всякакви. Виждали сме, показвали сме даже. В случая тук има два огромни вкарващи вентилатора. Естествено, те пък са на ниски обороти. Така че просто трябва да се съобрази въздушния поток, искам така да ви кажа, че е адекватен. Ако Ради се спре на кутията, която е Cooler Master Master Case, тя е специално оптимизирана за Airflow кутия. Което ще рече, че тя е проектирана така, че потока вътре да е максимално добър за компонентите. Тоест, помислено е върху нея,
Не случайно го казвам, пак ще намеся Gamers Nexus. Те имаха една, те все още имат една поредица, в която тестват различни кутии постоянно и правят една класация в такива сценарии, с затворени капаци, без вентилатори отпред, без вентилатори отзад, за да тестват различни ситуации на въздушните потоци. Колегмастера, специално този 500, който беше, както M, така и P варианта, както и чистата 500-тица, са кутии оптимизирани специално за airflow. Тоест с нея въздушният поток ще бъде най-оптимален. Така че според мен има резон в това да се вземе читава кутия с добър поток, вместо малко по-евтина кутия, ама примерно да речем да... Нали, спестили сме ни 100 лея. Не знам, това е моето виждане и съм на мнение, че аз погледнах така на външен вид как изглежда тази кутия гигабайта, която е Aorus-а. На мен също, както каза Янко, ми прилича на кутията на Влади, до известна степен. Но ниско бюджетен вариант. Ами да, може да се каже. Все пак тя е по-ефтина. Но ето сега Петко Толев, той мисля, че имаше някаква кутия такава. Петко Толев, всяка кутия смеш отпред, че има добър поток. Да, до известна степен. Ама не е само меш отпред, защото има недоизмислени кутии, които отпред имаш хубав меш и изведнъж отгоре имаш някакъв плексиглас, който затваря само няколко прореза отстрани. И какво правим? Имаш входящ поток, но нямаме изходящ, нали? Така че, още взето, да. Това е смисъл, аз не знам. Дайте по-скоро доставим Ради да си задава въпросите, за да можем да му отговорим. Ние не чухме конфигурацията на Янко. Янко, ти подготвя ли си цяла конфигурация? Не, цяла конфигурация не съм подготвил. Аз времето доста ни напредна, така че аз предлагам от това, което ви коментирахме до момента, да се стесниме вариантите до един Intel и до една AMD версия, която и тримата сме съгласни, че... Добре, давайте да билдваме тогава. Аз сега ще го правя в чата. Давайте да билдваме. Започваме с CPU. CPU, аре, дайте първо да е Ryzen-ската конфигурация, имам преди Intel-ската. Ами, стигнахме до консенсус, че 3700 е добър вариант. Така, това е за процесор Ryzen 3700X. Янко, ти съгласяваш ли си, че той е така оптимално? Да. Отиваме повече веднага на дъно. Значи, моето мнение го казах, че дъно, според мен е 450 от по-високия клас дъна, ще има напълно достатъчно. Няма да получи сапорта на PCI Express 4. Това е малко общо взето като RTX в Nvidia карта. И какво като го няма да го получи, като в момента няма да се възползва, не е ясно точно кога ще се възползва и не е ясно точно какъв бенефит ще получи от това PCI Express 4. Да, чудесно. Поддържат го, обаче има и негативи. Много охладители, много вентилатори, топли дъна. Аз лично бих предпочел 450. Бе 450 би заложил ти. Така, аз искам да чуя мнението на мастера. Мастер, ти на какво би заложил? На Хикс 470, имайки в предвид, че сега купуваш с презумцията няколко години да не пипаш, да апгрейдваш каквото и да било, може би Хикс 470 ще е някакъв оптимален вариант такъв да си взел една идея по слабо от най-доброто, така го наречем. Ако приемем, че Хикс 570 в момента е най-доброто дъно за... Така, това е така, тук сега малко... Янко, ти B450 имаш ли конкретен модел и производител в предвид? Не, като модел не е. Производител бих заложил на Asrock. Asrock? Ти ги коментира вариантите с Asrock. Да, с Asrock B450, аз казах това, което според мен е съм чувал добри отзиви за него, което знам, че е солидно дъно и прилично. Asrock Fatality B450 Gaming K4. В смисъл, за него съм чувал, пак казвам, добри отзиви, че се справя добре като платка. Няма ненужни, излишни Wi-Fi, RGB връзка с космоса и не знам си още какво. Така че, Ради, ти какво би предпочел? B450 или X470? Аз честно да ви кажа от това, което аз съм си чел и си мисля,
директно бих предпочел Хикса 570 и мога да кажа защо аз така си мисля, че е по-хубаво. Първо, да, искаш ли си мнението, разбира се. PCI-4 може сега да не ми трябва, но след 5-6 години може пък и да ми потрябва. Аз както и в паузата казах, че сега като ги дам тия пари за компютъра, в следващите 2-3 години абсурда да мога да дам други. Ако само кажа, ще дам нещо за компютър и ще ми откъснат главата. Така че сега ми е паднал, сега купувам. А другото нещо е, че в единия магазин си говорихме там с момчетата и те ми казаха новите дана идват с Type-C, USB, което в бъдеще ще стане единен стандарт за всичко, имаш ги като бройка повече и така нататък. И другото е, че има специален охладител, аз съм го виждал и на картинка, на VRAM-ите, бонус охладител на самите нови дана и затова си мисля, че 100-200 лева в по-нисък клас от X570 е по-хубаво. Дали съм прав? Надали, но... Но вие ще кажете. Ами, виж сега, разликата, веднага ти казвам. Това хубаво дъно X570 е, казвам хубаво, не най-доброто, казвам хубаво, е около 400 лева. Така, докато B450 може да се намери за около 200 лева. Което, говоря, този гейминг K4 и така нататък е около 200 лева, за който говорих B450. Което е разлика от 200 лева в дъната. Това е още една дънна платка. Ние препоръчвахме по-ниския клас, сега ще ти кажа защо B450. Защото за твоите нужди, дори за гледна точка на в бъдеще, като изключим PCI 4, пак казвам, като изключим PCI 4, не знаем друго какво има повече в X570, което би ти свършило работа. А тези 200 лева са напълно неоправдани от гледна точка на това, че след 3 години ти можеш да продадеш твоето дъно B450, което сега си взел за 200 лева, можеш да го продадеш за 70 лева или за 60 лева или за 80 лева и като добавиш тези 200, които сега си спестил, ще имаш достатъчно пари за да си вземеш X770, което тогава ще е топ. Това е нашето изказване. Общо взето практиката показва, че ще купа нещо сега, за да ми е актуално следващите 5 години не работи. Нали? Това показва практиката. Не знам, Янко е с най-дългогодишен опит, той ще каже. Но ако е Хикспе... И аз и в началото, преди разговора, се опитах да му обясня, когато говорихме за видеокартата, че обесценката е много съществен фактор. Сега ще вземеш дъно, на което няма да използваш бонусите пред това, което ти предлагам. 3-4 години, когато ще решиш евентуално да апгрейдваш, тогава не е ясно вече на кое поколение процесори ще сме, не е ясно те на какъв цокъл ще са. Така че твърде вероятно пак да стигнеш до купуване на дъно. Без да си се възползвал от тия неща. Аз ще сложа и двете дъна. Asus TUF X570+ е това, което съм чел ревюта за него и го дават позитивно съотношение цена-качество. Заради това именно ти го предлагам и него, Ради. Добре. Слагам го в... След малко ще го изпратя в чата, за да го видят всички. Добавям слеш, нали, наклонена черта, по-ниския клас Fatality B450, за което аз ти говорих, за което също съм чел добри отзиви и че е много окей дъно. Така, стигаме до RAM памет. Момчета, тук... Значи в чата спрягат MSI Tomahawk като добър вариант за B450. Така че варианти в B450 много и може да се доуточнява. Пак казвам, човек има крайната дума, той да каже какво точно ще си. В крайна сметка потребителя винаги е, винаги е прав, винаги е, има финалната дума, защото ти спрягаш един неща в една конфигурация, дойде таткото и ти каза, не, те 100 лева отиват за RGB, ти какво ще му кажеш? Ами не, няма да си сложиш RGB, защото за мен е немислимо, нали, да дадеш 100 лева за RGB. Човек иска RGB и получава RGB. Ние сме длъжни да кажем какво ние предлагаме, а той какво ще си вземе негова воля. Така, за памети, съгласни ли се с това, което аз препоръчах, Vengeance RGB Proto, като вариант? Цената... Да. Цената... Аз също ги гледах вчера тия памети, обаче тъй като исках да мога да синхронизира там RGB-тата и т.н. ги пропуснах. Но са добър вариант. Така, значи като... И 3200 смятам да му е минимума. Ами, аз не смятам, че има смисъл да се пада под 3200. За момента точно... се е още неоправдано скъпа, примерно по-нагоре памета. Така че... 3200 може би е оптималният вариант. Добре, до тук имаме процесор, дъно, имаме RAM.
Следва процесор ДНР. Сега, чакай само за момента да го попитам. Той заради Type-C е натежал везната за 570, така ли? Ми част от довода на консултанта беше, че ще има няколко там или два или три Type-C конектора. Добре, което... що смяташ, че не можеш да си вземеш после платка на PCI Express, която има... Защо трябва да си взима платка, има 5450 дана с Type-C? Има с Type-C, това казвам първото, което и второто, което е... Това ще стане масово използвам и звучи като от преди 5 години. Той Thunderbolt е най-новата технология... За какво ще стане масово използвано? Единственото приложение на Type-C към момента е за телефон. Ама ти дори телефона го свързваш USB към Type-C, не го свързваш Type-C към Type-C. Е, не, да речем, че имаш Type-C на дъното и да речем, че имаш Type-C на телефона и го свързваш Type-C към Type-C, за да се възползваш от Fast Charge максимално. Ми, добре, окей, приемам го. Приемам го. Аз първо не виждам какви други девайсове могат да се използват на Type-C. Това дали камерата ще е на Type-C или на USB 1-2, ако камерата ти не е 8K, няма значение. Значи, виж сега, това е което ние можем да направим. Даваме ги двете като вариант. Стигаме виж, сам, може би да напред и видео ще се прекара през Type-C. Не се знае. Така. Абе, окей, така ли, че имаш един порт Type-C? По отношение... Е по отношение да, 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 аз съм сигурен, че ще има и платки, които са на PCI Express, ще сложиш Type-C... Такива ги има и в момента. Ако не си взел дъно само с PCI Express за видео и без... Напредваме във времето. Давайте да действаме, че бебе трябва къпа, така да се каже. Да. Така. По отношение на захранване. Seasonic Focus Plus 750 W Gold. Това е... Много добър вариант. Според мен, аз това бих му препоръчал. Супер Флауъра също е много окей, Lidex 3, така че мога да го сложа и него с наклонен. Значи, само да му обясна, разликата между Gold и Platinum е 2% в ефективността на захранване. Така че, това е общо взето малко за радост на потребителя. Няма да ти доведе до падане на сметката, кой знае колко. Може би до някаква степен малко по-качествени компоненти, но Gold сертификата си е съвсем окей. Okay. И за мен е даже 750 вата е повече от нужното. Мисля, че и 650 е пълно достатъчно, но при 20 лева разлика в цената... Да, в смисъл за 20 лева по-добре да има. Така. Стигнахме до, след като го сложихме си и Sonic-а, видеокарта. Аз тук смятам да препоръчам Sapphire RX 5700 XT Nitro Plus заради перформанса му, който е много близък до този на 2070 и заради факта, че според мен е 2080 супер да речем, вече става малко, малко overkill. Това е за мен, нали? Но не знам... Тя, гали, ти... Не е много оправдана цена производителност 2080 супер. Ами, защото отиваш на едни 1500 лева за карта. Аз също подкрепям 5700 видеокарта, защото човек си каза, че е casual gamer, не е някакъв много запален да гейми по 23 часа на ден. Аз заради това го казвам. Това е развлечение, което ще се случва от време на време. И... Ради ти, сега, ясно е, че кефа цена няма. Ако държи да може да се възползва от всичките AAA, които евентуално може би ще излезнат с RTX и дай Боже да е някакъв читав RTX, макар че видеокартите, които поддържат RTX, общо взето се задъхват към момента. Особено пък ако вземе 2K монитор, тогава с RTX се забрави. Shimmer Blade, видеото му го препоръчваме за Full HD или 2K, тъй като това все още е дилема, не е решено дали монитора ще е 2K или ще е Full HD, но и в двата случая ще се справя много окей. Okay. Ето и Петко Толев казва Radeon. Значи Radeon-а ми е следващия вариант, както казах, но между Nitro-то и Gigabyte-а аз отзивите, които съм чел и така нататък, че Sapphire Nitro-то е по-добро от Gigabyte-а. Виж са, знаеме, че Петко изкриве малко в посока Gigabyte. Не. Да, неговата цялата конфигурация е AOS. Не става въпрос за това. Става въпрос, че 5700 на гигабайт наистина е много окей. Okay. И след Nitro Plus е втората карта. Така че това наистина е така. Окей, имаме... Не моля да го тролна малко, бе.
Добре, като кутия, какво ще му препоръчаме на, на нашият приятел Ради? Значи аз в почивката точно това изкоментирахме с него. Кутията, която последно с него в познат са гледали и са избрали, е на гигабайт кутия. Лично на мене тази кутия ми изглежда като бюджетен вариант на един фрактал. Дизайна е много сходен, но според мен фрактала си заслужава разликата в цената. Тя беше нещо минимална, там 3-4 лева, нещо такова. Сега те са избрали Aorus кутия, защото и другите части са на гигабайт. Сам го чу, че да е в, кон... в смисъл от самия билд да е направен в значи, един стил. Ако ще има условия да търсиме да правим всичко в един билд, в един бранд, тогава е друг въпрос. Разликата между гигабайт кутията и фрактал кутията е, че на фрактал кутията няма орела на предния капак и не свети. Аз лично съм за Color Master. Много ми харесва тази кутия. Аз също съм за Color Master, заради това ще го сложа на него като вариант. Като разбира се, оставам тук нещата отворени и изцяло в така да се каже градината на Ради, за да може той да си помисли върху... Мене лично много ми харесва опцията. За другата кутия на Color Master, която беха смятали в трите конфигурации, да, Color Master тя е, тя е скъпичка, тя е около близо 300 лева, без малко, нали? Да, това ще предлага много, много хубав поток, предлага. Предлага ти избор от различни вентилатори, дали 120, дали 140, така, дали 200. Трябва да си има в предвид обаче, че P варианта, който идва, те го продават с плексиглас отпред, както и с меш отпред, както с мрежа. Веднага го съветвам Ради, това беше показано в всяко едно видео ревю, Ради свали плексиглас и сложи мрежата. Има си го в комплекта, то си идва де-факто с едно с две предници отпред, ако вземеш той Cooler Master, разбираш? Тъй като плексигласа нарушава потока, докато Master Case H500P с решетката отпред мрежата, втората, която е дават комплекта, е значително по-хладната кутия от двете. Добре. Така, записал съм го. Това нещо остана само да сложим охладител за процесора и мисля, че конфигурацията е готова. И Dark Rock мисля, че е добър вариант. Core Master също става, макар че тогава аз го бях съобразил с RGB-тата. Dark Rock може, мисля, значи, че е по-добър вариант, защото е и с един вентилатор. Master е до момента единственото, което сме сложили RGB тук, пак казвам, единственото, което сме сложили RGB до тук, това е паметта и евентуално вентилаторите, които са в, ако се вземе тая кутия, Cooler Master Master Case, а и малкото RGB, което има по Nitro картата на Sapphire. Но всички те се контролират със софтуер, така че няма никакъв проблем, могат да се нагласат в желания цвят, за да бъде примерно всичко, както каза Ради, всичко в червено, всичко в черно, всичко в синьо, в черно, говоря глупост. Нали, да си избере като охладител. Янко, ти какво искаш да препоръчаш? Аз искам да чуя. Аз съм доволен от Dark Rock. Dark Rock 4. Аз също съм много доволен, заради това мисля Dark Rock 4 да го пуснем. Знам, че е малко overkill, но според мен е много тихо захранва охлаждане. Това е нещо, което аз слагам като топ приоритет. Много тихо въздушно охлаждане с уникален перформанс. Дори в бъдеще Ради да реши да клоква, това охлаждане ще го държи. Дори Ради да си вземе по-мощен процесор, пак ще е окей. То става и лайт варианта става. Да, ако на Dark. Така, значи, Петко, съгласен съм, Arctic Duo-то и спорта е уникално охлаждане за парите си, но в случая разликата с Dark Rock-а е в порядъка на около, не е малко, 35%, но Dark Rock-а е значително по-тих. Това е моето мнение, на база на това, което аз съм чул. Иначе Arctic-а заслужава също внимание, безспорно е много добър охладител. Ами, момчета, мисля, че с това нещо конфигурацията се така, само да погледна, да не сме изпуснали нещо. Процесор имаме, дъно имаме, имаме RAM, разбира се. Какво още ни остава? Ох, защо ми излизат постоянно някакви реклами? Тук не мога да разбъдя, не ми дава да цъкна, къде трябва да цъкна. Така, имаме RAM, след RAM-та имаме видео, имаме захранване, имаме кутия, а как бе SSD-тата и харда, щяхме да забравим. Оп, чай, че ги изпратих без диска, нищо ще си ги копна.
пак и ще ги... Мисля, той нека да се вижда и в чата, не то не пречи. От към хардове, мисля, че конвекционалният хард диск, това е ясен, няма какво да такова. Всички мисля, че сме за баракудата, която в момента да, е но... на промоция, на нормална цена, 2 терабайта, 7200 оборота, 256 мегабайта кеш. Важното е да се уточни, мисля, че е предостатъчно. Тази, която е с 256 мегабайта кеш, защото има и по-голяма баракуда, която е с по-малко кеш, има и 2 терабайтова баракуда, която е с по-малко кеш. Затова... Добре. Кеша... Баракуда, 256 кеш, 7200 оборота, 2 терабайта, на скромната цена от 110 до 130. Аз искам да питам, Ради, Ради, ти държиш ли при положение, че имаш 2 терабайтов стандартен, конвенционален хард диск, държиш ли на 1 терабайтово SSD? Не, не, не. И 500 гигабайта ми е напълно достатъчно. Както и мастер разясни пакети, няма... аз и мислех първоначално, че ако слагам игрите на SSD-то, ще получа повече FPS, но то явно не е така. Значи изобщо. Така, че... Не, FPS няма да получиш повече, ще получиш по-бързо зареждане. Затова аз примерно е съветвам, дам ти пример като човек, който играе MMORPG-та, примерно World of Warcraft от стандартния диск ми зарежда от логване в герое до логване, примерно да речем в земята, да речем в Dalaran, до зареждане до Dalaran, да речем, ми отнема, примерно да речем, около 35 секунди, 40 секунди. Докато на SSD-то това време се скъсява, примерно, до около 20 секунди. Но буст е само тук, при зареждане на отделни земи, отделни сцени и така нататък. Докато, примерно, отделни нива, ако щеш, докато, примерно, в FPS-а, буст няма да видиш смисъл от това. Затова се съветвам, дори с 512 гигабайтово SSD, пак ще имаш достатъчни 400 мегабайта, които можеш да ги отделиш спокойно за игри, където да слагаш най-често играните от теб заглавия. Пък другите, които примерно играеш от време на време или много по-рядко, мятай ги на конвенционалния диск и си повече от окей. Добре. Аз тук мога да мисля да му препоръчам датата като съотношение цена-качество, защото, знам ли, доста хора са много доволни от нея и си мисля, че е нещо, което би свършило работа. Иначе имаме и Evo Plus варианта на Samsung, но там е значително по-на пара, така да се каже. Corsair, според мен, също е вариант, тъй като скоростите са му хубави, дори при 500 гигабайта пак са му хубави скоростите. Цената е... Дай го пак това Corsair. Тя е конкурентна. Ми 510-та серия беше, сега за 512 линк точно не мога ти дам, ама е, че Corsair... Това искам да те питам, MP500, за колко казах, че си го виждал? За колко си го видял? Значи... 960 гигабайтовото е 309 лева, толкова гледах вчера. Добре, приемаме, защото вносителя ги предлага на 320 карна клиентска цена, да речем, че търговецът е сведомал. Да, да, да речем. А, Янко, на колко ги предлага вносителя 480 гигабайтовито от, от тази серия, M510? Чакай, че затворих пък... 240-ка ми зарежда 103 лева. Може би 400 гигабайта го няма в момента. Вероятно го няма в момента, защото гледам, че разликата е малка с адатата. Разликата с адатата е нещо в порядъка на... Сега ще ти кажа точно колко. Ми при 1 терабайт беше 50 лева разликата. Ми сега ще ти кажа около 50. Горе-долу приблизително, каква е разликата. Значи тук едното, датата ти е някъде около 160 лева я виждам. 152, 153, около 160 лева за това казвам. Докато сега ще видя на колко е Корсера. Корсера и той е толкова, 157, 159, 10 лева по-скъп е Корсера. Така че в крайна сметка съм окей да... Значи 480 гигабайтовия е 180 лева, препоръчителна крайно клиентска цена. Ма, не, аз в интерес на истината бих заложил на датата скоростите. Значи, датата е 3350 на четене и 2350 на писане. Значи, тук имаш 50 на коя запис. Коя дата гледаш? Дата XPG SX 820 Pro. Добре, мисля, че драмата с това не е толкова голяма. Те 10 на лева е разлика. Да, да, смисъл. Той ще си хареса някакво NVMe, което... Аз слагам това NVMe, защото мисля, че е... Той датата, то също е много добър вариант. Просто сравнявайки го вчера,
това ми се видя малко така, по-оптимално. И, остана монитор, остана монитор, но монитора решихме, че е нещо. Имаш много... предвид 8200 пи. Значи води се SX 8200 Pro. Вероятно пито е съкръщение от Pro. Да, нещо от 820 чух аз преди малко. Може и аз да не съм чул правилно. Може и аз да не съм казал правилно. Да, да, да. Значи има го налично и около 250 лева. 1 терабайт. А малкото е около 150 лева. Аз това го видях. Чакай. 100, да, 105-60 лева би трябвало да е. Това казах, 100, 152, 153, 157, зависи нали къде и как идва. Така. 156 лева от мост, крайно клиентската цена. Ради, ето ти в чата конфигурацията. Предполагам, ни чуваш. Ето, да, чувам ви. Само ако може малко помощ за монитора, последно, защото то остана. Видимо, ще си остана на Full HD 1080. Няма Добре. Да давам излишни пари за 2К. Добре. И сега трябва да измислиме модела. Добре, ти каза, че искаш 27-ца. В смисъл да е голям. Да, играх на 27-ца 144 Hz TN и беше супер. В сравнение с моя, който е на 8 години монитор в нас, нищо общо. Добре, аз ти предлагам да отидеш някъде да видиш тези, които са Extended Full HD, F-Full HD ли беше, какво беше, дето са на 2560 резолюция на 1080. Абе, то с гледане само няма да стане. Трябва да седне да го поразцъка, за да види как се чувства. Да, сега, ли... двата монитора Добре. Са си два монитора. Е, сега като приключиме, това ще го покана Extended да види варианта на мониторите, все едно ползваш два монитора. Така, сега, че... аз искам да се обада тук с един вариант, който не е никак лош, ако говорим за 27-инча. Пак казвам, ако говорим за 27-инча. И това е един вариант на Asus, който според мен заслужава вниманието. Така, само да погледна как се водеше точно модела и горе-долу на какви пари се класираше. А, да, ето го. Asus става въпрос, ето за това нещо, пускам ти го в чата, мисля, че там ще... В Twitch чата, мисля, че там ще можеш да го видиш. Asus VG279Q. Значи, ето и Hexor казва абсолютно същото. По отзиви, това, което съм чел за този монитор, щом се спряхме нали, вече варианта да е 1080 Full HD, мисля, че това е никак не лош вариант за 144 Hz и IPS. Ох, вече си губа граматика, думи, не знам си още какво. Мисля си, че това е така с FreeSync, което ще се отрази така доста добре на картата. Има, разбира се, и други варианти, но за 1080p, за да спестиме малко от кеша, мисля, че е много, много окей. Са, надявам се, че не търсиш, не очакваш неща от типа на трябва да има да е супер HDR, да е ттт, да е ттт, защото мисля, че това са някакви ненужни. Не, не, не. Някакъв нормален образ, смисъл IPS матрицата, мисля, че трябва да си купа IPS. Тя на малко отстраними, като смениш ъгъл и става гадничко. Така че държа да IPS и със сигурност херците да са 144. Ами, пък за размера това, което, 25-27. Сега ще ти пусна едно детайлно ревю да прочетеш. Мисля, че говориш английски, предполагам, нямаш проблем с това. Да, добре, сега ще го пусна на лично, за да не занимавам повечето хора в чата, но мисля, че това е монитор, на който трябва да му дадеш шанс. А и доколкото виждам в чата и други хора се съгласяват с мене в това отношение. Става въпрос, че този Asus е много окей. Okay. Аз съм чел преди, не съм го пипал. За съжаление, този Asus не съм го пипал. Мога да ти дам мнение за MSI-а. Защото MSI-а беше при нас, направихме видео на него. Ти си го видял всъщност, мисля, че Фагдес. Видях ги, да, всичките, но не искаха да ми пуснат 2К резолюцията. В смисъл, това беше малко странно. Имат големи монитори, които поддържат 2К, пък филмчетата на тях са 1080. Като ги помолиш, пуснете някакъв филмче 2К да ги сравниш и ти отказват. Но... Значи, аз ти говоря за този вариант, който е 271CR. Не CRQ. Да, да. Който... Видя го на живо, да. Да, той е Full HD, той не е 2K. VA е, вече не е IPS, вече е VA, подчертавам. Mm-hmm. И горе-долу, малко по-ефтино от Asus-а. Сега това, което аз мога да ти кажа за него, че е никак лош. Никак не е лош също. Така че си заслужава и на него можеш да му обърнеш
внимание, пускам ти го в чат. Ти вече си го виждал в Арде, знаеш как изглежда. Нали правихме сравнение на един АОК с този. Да. АОК, и той се оказа на хартия ник не лош. Да, само че трябва да видя кой гейминг, да, как се водеше този АОК. Ами и в момента има само кърв. Аз мисля, че трябва да погледне LG-то. Все пак. Мисля, че е добър вариант. Ултралайт ли което... имаш преди? Да, бе, да, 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 това да. 7.9G има ревю в канала. Това е моят монитор. Ако толкова много иска да го видиш, значи, дойде вкъщи. Иска... Ще... Да, ако иска да погледне ултралайт. 850 лева е. Да, 34-инча, но повярвай ми, не е толкова голямо. За да. Работа е перфектно. Аз в работата съм на такъв на 34-инча. Вкъщи играя на този. Даже, как честно си призная, на по-малък. Е, аз съм го пуснал в това, в чата. Да, UC7DG. Да, това е другия монитор. На, който... на по-малък монитор, честно си признавам, не бих такова вече. Мастера, не падат ли много кадрите на такъв голям монитор? Ами аз съм с 1080 видеокарта JetHix 1080, която е по-слаба от тази, която ти ще вземеш. Mm-hmm. Не, няма да и искам това. Да ти кажа, че... Трипъл и заглавията на Ultra игра с 100-100 и 2-30 кадра. Аз искам да кажа само нещо, ако се смисъл, чуваш... аз ги игра под 144 кадра, нали? Въпросът е, че монитора може да ги произведе тия кадри и съответно нямам никакъв тиринг или стътеринг. Така, аз друго нещо искам да му кажа на... на Ники, на Ники, извинявайте, понеже се сетих за Ники. Де-факто, този Full HD, смисъл, тази Ultra Wide, за който ние с мастера ти говориме, той на височина, реално е 27 инчов, но е с още, примерно да речем, представи си още 12-13 см, айде 15 ги кажи, повече на страни от 27 инчовия. Разбираш ли? Да, и затова ширината му е 2560 пиксела. Точно така. А пък височината е 1080. В смисъл, тук имаш по-малко пиксели, в височина от чистото 2К, което е 1440. Така че заслужава си да го погледнеш според мен. И дроп на FPS-а при тази резолюция няма да имаш. Това е все едно нормално Full HD, малко екстендното имаш. Колко пиксела се праш, аз нали ги сметахме да, някъде да. Около 500-600 пиксела повече имаш по ширина. Не, не, кой знае. Видеокартите 600 пиксела няма да сгънат. Момчета, аз мисля, че давахме така доста храна за размисъл на Ради. Ради, ако имаш въпроси, задавай ги. Сега е момента, че доста зле да напредва времето. Аз имам значи, работа. Да, не, прескочихме даже. Направихме 3 часа. Коментира, че човек иска повече FPS. Човека спомена, че той не е компетитив геймър, не играе CS и така нататък. Повече, са, дали са 100, дали са 120, да, хубаво е да го има. И ние това се опитваме да го убедим, че по-добре е да в по-ниската резолюция, отколкото 2К. Значи всеки си има, ние това оговорихме, всеки си има въпрос на предпочитание и какво търси. Значи 2К-то е 2К, изглежда една идея по-мазно, факт така е, но монитора идва доста по-скъп. А при гейминга лично изглежда по-мазно, пак казвам, но не кой знае... колко, че да търсиш задължително 2К или умри, нали, нищо друго, освен 2К. Все още, според мен, 2К-то е много далеч от Mass Adaption. Това е мое виждане. Разбира се, ако Ради държи, винаги може да се огледа и в 27-инчов 2К монитор, като и там мога да му дам някои нали, предложения. Там има Aorus, както каза Петко Толев, който е много топ, но и цената му е по-така топ. Има още един Asus, който също е много красив. За парите си особено, но пак казвам, лично според мен от 2К и то за casual gamer от време на време, както ти си изрази, мисля, че по-добрият вариант е. Да, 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 човека и с Кико съм напълно съгласен, че Кико би жертвал FPS за сметка на 2К-то и че монитор се купува за дълго време, и аз това го казах още преди началото на разговора, преди да минем лайв. Значи ние си даваме мненията, човека си прецени какво точно сега между 2К и Full HD, пък и разликата в цената е голяма, така че това ще се отрази и на бюджета все пак. Да, ако пък от другите неща сме спестили, за да има 2К,
И на 2К 5700 картата ще бъде окей, ще бъдат играеми, да. Даже с много добри показатели, със сигурност. Аз от 9 да, миналото да. Предаване ни питаха, със сигурност над 100 FPS. Даже средно в игрите, AAA говориме, 5700 XT при 2K средно държи около 120 FPS, което е fair enough. Абе, за мен трябва мониторът ти да изкарва повече FPS, отколкото му да изкарва видеокартата, за да нямаш... Значи, проблеми при гейминга. 240 Hz. Не, 144 Hz монитор е предостатъчно. Като набиеш на настройките на максимум, ти ще изкарваш около толкова. Да, оставете Ради и си зададе въпросите, ако има човек. Да. Не, няма доста неща, Питър, доста неща ми се изясниха. Момчетата в чата също помагат. Доста, много помагат. Да, много помагат. Евентуално, ако останат парички сега от финалната конфигурация, може и да взема по-хубав монитор, ако не, мисля да остана с 1080. Тъй като пък и новите игри стават все по-тежки, по-тежки, след 2-3 години на 2К, надали ще мога да извада повече 100 кадъра, така че... Ами виж, приятелю, след 2-3 години, до тогава, както обичаме да казваме с Янко, яка милата, яка милара, да поживеем, да видим, защото след 2-3 години бъдещето може да е стадията, в която няма ти трябва изобщо компютър във вас. Взимай си джойстичето, сяй си на... Не, че няма да му трябва, ще си седи с този компютър, няма да го дете. Взимай си 65, сяй си пред 65-инчовото телевизорче, взимай си контролера, цак, цак, цак и почва си цъкаш като пич. Нали? Дали ще е така, това ще го поживееме и ще видиме, но смятам, че ти успя да и копнеш, предполагам, конфигурацията, която ти я пуснах по-нагоре. Да, надявам се да сме ти били полезни. И така, доста неща мисли, че оптимизирахме. А за монитора, моят съвет е, ако решиш все пак да минеш на 2К, тези неща, които от които направихме, ето примерно B450 за сметка на X570, ако ти се спреш, разбира се на това, малко по-ефтиното SSD, добавянето на допълнителен диск, икономията малко от захранване ненужно, което ти бяха дали за 300 и кусок лева, мисля, че беше, ако не ме лъжи паметта. И други такива допълнителни неща, биха ти спестили една разлика, примерно от тези 700 до 1000 лева, за да вземеш примерно 2K монитор. Но моето мнение е, че 2K-то на този етап от време все още не е толкова важно и си мисля, че или този Asus, който ти дадох, който го водят за един от топ мониторите от 27 инча при Full HD резолюция обаче. Те даже го сочат като drawback, нали? Казах ти поради какви причини, че няма да го забележиш, аз съм почти убеден. И другия вариант, който според мен си заслужава така да помислиш е или MSI-чето, или виж все пак как ще се чувстваш пред такъв 34 инчов монитор, за какъв ти говори мастер, какъв ти имам и аз, какъв ти има и той. Само, че моя не е 144 Hz, а е по-старата генерация, 75 Hz. Иначе практически е същия панел. Той видеото мога да го види в канала. Не сме обсъждали варианта с Intel процесора. Но там всичко е почти същото. Разликата е в дъното и процесора. Като разликата в дъното и процесора ще е разлика нагоре в цената. В какъвто и да е вариант Intel процесор и дъно. Аз смятам, че на този етап от време ще си го кажа обективно. Нямам нищо против Intel. Аз самия в момента ползвам Intel. Вярно на години, но Intel. Но на този етап от време за покупка на ново PC, според мен не е нужно да си взимаш Intel. В смисъл, ценово чисто е по-издържано да си вземеш AMD. Това е моето мнение. И като перформанс, и като... Особено в неговия случай. Ами пак да кажа, ако все пак се стигне до вариант на Intel, по-добре е 9700, а не... Да, 9900F няма смисъл от него. Просто няма да го утилизираш. Там има една разлика в цената 2-300 лева, която ти покрия дъното общо взето. Да, аз ви предлагам, ако има допълнителни въпроси, те нататък да ги продължим в Фейсбука и да приключваме за днес, защото доста екстенднахме времето. Все пак неделя. На мастър, че ти рядко идваш, бе. На нас редовно ни се случва с Илиан, че да екстендваме. Да. Много въпроси на общо. Зато направихме го от 8, за да не сме от 9 до 11, да сме от 8 до 11, Янко. Но това е друга тема. Да, като има и на преди, че днеска не сме отваряли формичката за въпроси от чата. Да, имайте се за другото. Въпросите си върват. И че не съм показал слушалките, не съм ви обяснил какво правихме с Бата Яфо днеска в Мола в София и с Мастъкчето. Ще да го забравя. Днеска, между другото, тези нови слушалки, които скоро ще видите, това е нов продукт за нашия пазар, скоро ще видите в наше видео. Днеска решихме да направим нещо на стандартно, което до сега не сме правили в наше видео. Взех слушалките, взех Бата Яфо и Мастъра, отидохме в Мола
и решихме, че ще спираме случайни минувачи и ще ги питаме какво е мнението за слушалките, като ще им даваме да ги разгледат, да ги тестват. И им задавахме един въпрос, колко пари смятате, че струват слушалките. И да ви кажа, нито един не позна. Да, всички даваха цена доста по-голяма от реалната. И трябва да им видите физиономите. Мастър ги е хвана много готино. Аз ще ги направя живот и здраве във видеото, ще ги включиме. Само нещо от типа на струва еди си колко лева. Верно. Или само. Това не мога бъде. Искаме дни, нали? И така нататък, да. Та в този ред на мисли. Това предстои да го видите скоро, нали? Живи здраве. Да, живи здрави да сме. Ами, Ради, ти да имаш да добавиш нещо? Заключително. Заключително една благодарност отново към вас и към всички момчета в чата. Мерси, че отделихте време. Надявам се в бъдещите дни да ми се изчисти тотално конфигурацията и да почна да гледам цени около Black Friday и така нататък. Дали пък няма да фана някоя оферта, намалена още повече и така. Ами, пожелавам ти успех. Доста хора се готвят така около Black Friday. За нас беше така удоволствие и се радваме, че успяхме да помогнем с каквото можем. В крайна сметка, това ни е и една от основните цели, да сме полезни на хората и не да търсиме под всяко едно нещо облагата. Пичове в чата... Значи, щом като ще гледаш цени от Black Friday, ние можем да ти предложим, като събереш частите, да ги сгубиме на стрим. Да. Добре. Да, добре. Можем да... Съгласен съм, стига от фирмата да няма някаква проблем евентуално там с гаранция, че нали преди помня, че искаха те да го сгубят и подобно. Ако ти купуваш на Black Friday, нещата от... Да, това имах предвид, като казах Black Friday, защото Black Friday едва ли ще купиш всичко от една място на куп. В никакъв случай. Даже аз не знам, честно казано, аз те съветвам да направиш нещо друго. Аз също съм купувал, мой компютър е сгубавен в Black Friday, изгубял съм и други PC-та покрай Friday. Едно от тук, едно от тук, едно от тук, в което няма нищо лошо. Но понякога това нещо, да купуваш компоненти от различни страни, в крайна сметка ти излиза една идея по-ефтино, но ако теглиш чертата ти е на цена на това всичко да ти дойде от едно място, гаранцията да ти е на едно място, нали... И двете, исках да кажа, че и двете неща си имат своите предимства, но аз също бих търсил оферти по Friday, защото понякога има доста изгодни неща. Факт, така е. Момчета, да закриваме ли? Предлагам ви да закриваме. Благодаря, че гледахте. Надяваме сме отговорили на въпросите на Ради. Абсолютно, и да. И до следващата неделя. Обичайните за подозрени Янко и Илян ще са тук със сигурност. Най-вероятно и... И Афето сигурно ще се появи следващата седмица. Ето мастера си бие отбой, ама пък за сметка... Ще видиме, не се знае, да, ама в повечето случаи може аз, би аз ще съм много се размениме. Искам да ви кажа, че мастер... Човек... Не бе, като сме четири човека, става лудница по принцип. Надявам се да ви е бил интересен днешния епизод. Благодаря на всички, които се включиха в чата, които помогнаха, както на нас, така и на Ради. За всички съвети, надявам се да сме успели да му бъдем полезни на човека и скоро да се похвали с новата конфигурация, а защо не и да му помогнем при изглабването и що не е и на стрим, нали? Както винаги, за мен и за моите приятели и колеги, Янко и Мастърчето беше удоволствие, а сега ще ви изпратя да гледате малко League of Legends, не какво да е, а League of Legends. Така че, пичове, до следващата неделя. Така да се каже. Да благодарим и на хората в чата, че се включиха активно в дискусията с коментара на компонентите и се оказа, че нямаме кой знае какви кардинални различия. Да. Да. Мислиме еднакво. Да, за нас радвам се, че има хора, които им допадат. Между другото, надявам се, по-често имаме възможност да правим такива асемблирания на живо, защото така в спора всеки си казва аз мисля това и се появяват много интересни готи неща. Още веднъж благодаря ви, че ни гледахте. А сега чао от нас и ви изпращам директно при Zen Master, за да се насладите на една бърза порция League of Legends. Чао, пичове, до следващата седмица. Чао.